Джудит Макнот. Кралството на мечтите. Първа глава. Вдигам тост за херцога на Клеймор и неговата невеста. При нормални обстоятелства, сватбената на здравица би накарала пишно на дами и джентълмени, събрали се в голямата зала на замък Америк, веднага да се усмихнат, избухвайки в одобрителни викове. Букали с вино, щяха да се вдигат и още повече тостове да се произнасят на великолепното пиршество, по случай това бракосъчетание между знатни особи, случващо се тук в Южна Шотландия. Но не и днес, не и на тази сватба. На днешната церемония никой не се веселеше и не вдигаше чаша. На днешната сватба всеки наблюдаваше останалите и всички бяха напрегнати. Семейството на булката, семейството на младоженеца, гостите, слугите, дори и хрътките в залата, бяха напрегнати. Даже първият граф на Мерик, чийто портрет висеше над камината, изглеждаше напрегнат. Вдигам тост за херцога на Клеймор и неговата невеста. Извика отново братът на младоженеца, а гласът му прокънтя, като гръм в неестествената, гробовна тишина, възцарила се в претъпканата зала. Нека се насладят на дълъг и щастлив съвместен живот. Обикновено тази традиционна наздравица винаги водеше до едно и също нещо. Младоженецът се усмихваше гордо, убеден, че е постигнал нещо изключително, а булката се усмихваше, тъй като чувстваше, че тя е причината за това. Гостите се усмихваха, защото една сватба между благородни семейства спояваше както връзките между тях, така и големите им богатства, а това от своя страна беше достатъчен повод за празнуване. Но не и днес. Ней на 14-я ден от октомври 1497 година, след като произнесе тоста, братът на херцога вдигна бокала си и се усмихна мрачно на младоженеца. Приятелите му веднага последваха примера му, усмихвайки се на хората от семейството на булката, които също вдигнаха чаши и се спогледаха студено един друг. Младоженецът, който единствен сред присъстващите, изглеждаше недосегаем за враждебността, царяща в залата се усмихна спокойно на невестата си с чаша в ръка, но очите му останаха студени. Що се отнася до булката, тя изобщо не се опитваше да се усмихва. Изглеждаше разгневена и бясна. Всъщност Дженифър беше толкова ужасена, че едва ли забелязваше някого от присъстващите. В този момент цялото и същество бе съсредоточено върху отчаяната и молитва към Бога, който, дали от липса на внимание или от липса на интерес, и бе отредил тази тъжна участ. Господи! Изричаше безмълвно тя. Ако ще правиш нещо, за да спреш това бракосъчетание, трябва да го направиш бързо, или след пет минути ще бъде вече твърде късно. Със сигурност заслужавам нещо по-добро от нежелания брак с човека, отнел моята девственост. Много добре знаеш, че не му се отдадох просто така. Съзнавайки обаче колко е безразсъдно да се обвинява Всемогъщия, тя бързо го удари на молба. Нима не съм се опитвала винаги да ти служа добре. Нима не съм ти се подчинявала винаги? Не винаги, Дженифър. Прогърмя Божият глас в съзнанието й. Добре, дев, почти винаги. Поправи се девойката. Ходех на служба всеки ден, с изключение на случаите, когато бях болна, което беше много рядко, и казвах молитвите си всяка сутрин и всяка вечер, освен когато заспивах, преди да съм свършила. И се опитвах, Наистина се опитвах да бъда това, което добрите сестри от абатството ме учеха да бъда. Знаеш колко силно се опитвах? Знаеш, Господи, отчаяно проплака момичето. Ако ми помогнеш да се отърва от тази участ, никога няма да бъда твърдоглава или импулсивна. Това не го вярвам, Дженифър, избумтя подозрително Божият глас. Не, заклевам се. Съвсем откровено заяви тя, опитвайки се да сключи сделка ще направя всичко, което поискаш, ще се върна в абатството и ще посветя целия си живот на молитви и брачният договор бе подписан, както си му е редът. Извикайте, свещеник, нареди лорд Бълфур и дъхът на Дженифър застина в гърдите й. В съзнанието й изведнъж изникнаха всички картини на бъдещите страдания, които трябваше да преживее. Господи, замоли се тя, защо ми причиняваш всичко това? Няма да позволиш това да се случи с мен, нали? Голямата зала бе потънала в мълчание, а портите се отвориха. Напротив, Дженифър. Тълпата се раздели, за да пропусне свещеника и младоженката се почувства така, все едно животът ти бе пред своя край. Младоженецът пристъпи напред, заставайки до нея. И Дженифър инстинктивно се отдръпна, а стомахът ти се свиваше от отвращение и унижение от тази нежелана близост. Ако знаеше само до какво щеше да доведе необмислената й постъпка защо беше толкова импулсивна и безразсъдна. Затвори очи, за да не вижда враждебните лица на англичаните и мрачните физиономии на шотландските си роднини и прозря жестоката истина. Именно импулсивността и безразсъдството, най-големите и недостатъци, я бяха довели до този ужасен край. Тези две качества заедно с отчаяното желание да се хареса на баща си и да го накара да я заобича поне колкото доведените му синове, бяха довели до нещастието й. Когато беше на 15, тези неща я бяха накарали да си отмъсти на лукавия си злобен брат по начин, който изглеждаше съвсем почтен и благороден. Тя надяна тайно доспехите на рода Марик, след което пришпори коня си срещу него на арената. Всичко си беше съвсем честно. Обаче баща й изглежда, не мислеше така. Той я е напердаши здраво още там, на полето на честа, но за нея остана малкото удовлетворение че успяла да събори от коня доведения си брат в открита схватка. Предишната година тези качества на характера и я накараха да се държи така, че лорд Болдър отегли молбата си за ръката й, разрушавайки по този начин отдавна лелеяната мечта на баща и за сливане на двата рода. Тези неща на свой ред доведоха до изпращането и в абатството в Белкърк, където преди седем седмици се превърна в лесна плячка за мародерите на черния вълк. И сега заради всичко това беше принудена да се омъжи за врага си, жесток английски войн, чието войски бяха окупирали страната й. За човека, който я беше пленил и я бе превърнал в свой затворник – за човека, който бе отнел девствеността й и бе потъпкал честа Но вече бе твърде късно за молитви и обещания. Съдбата й беше решена от онзи миг преди седем седмици, когато бе съборена в краката на арогантния звяр пред нея, увързана като яребица за печене. Дженифър преглътна. Не, още преди това. Тя пое по пътеката на бедствията по-рано същия ден, когато не обърна внимание на предупрежденията, че армията на Черния вълк е наблизо но как да им повярва? Черният вълк настъпва към нас. Беше ужасеният зов на обречените, който се надигаше почти всяка седмица през последните пет години. За съжаление обаче точно на този ден преди седем седмици съобщението се бе оказало истина. На събралата се тълпа се раздвижи неспокойно, очаквайки появата на свещеника, но Дженифър бе потънала изцяло в спомените си от онзи далечен ден. Това беше един изключително хубав ден, небето бе изкрящо синьо, а въздухът беше изпълнен с благоухания. Слънцето блестеше на табатството, обливайки готическите му кули и изящни куполи в ярка златиста светлина и огряваше с си за спалото градче Белкърк, славещо се с абатството си, двете си бакалници, 34-те каштурки и общинския каменен кладенец, разположен в центъра му, където жителите се събираха всеки неделен следобед. На един далечен хълм овчар наглеждаше стадото си, докато на малка полянка недалеч от кладенеца Дженифър играеше на сляпа баба с сирачетата, които абатството бе поверило на нейните грижи. Момичето въздъхна и затвори очи, сякаш повторното преживяване на спомените можеше да ги промени. Ето вече беше там, на малката полянка, Заобиколена от деца, а главата й бе напълно скрита под плътната качулка. Къде си Том МакГивърн?» Извика тя, опипвайки въздуха с ръце, преструвайки се, че не може да открие кикотещото се 9 годишно момче, което се намираше само на 30 сантиметра вляво от нея. Ако вярваше на ушите си. Ръмжейки под качулката, тя бе възприела позата на класическо чудовище. Ръцете й бяха протегнати напред пръстите широко разперени като лапи на звяр, а тялото й се клатушкаше троново. Не можеш да ми избягаш, Том Макгивърн. Изрече с дълбок, зловещ глас. Да, да! Извика детето от дясната й страна. Ти не можеш да ме хванеш, чудовище такова. Напротив, мога. Заплаши го Джени, след което рязко се обърна наляво, при което децата се запревиваха от смях в скривалищата си зад дърветата и между храстите. Пипнах те, извика младата жена няколко минути по-късно, когато сграбчи китката на едно смеещо се детенце. Останала без дъх от смях, Джени свали качулката си, за да види коя бе жертвата й, без да обръща внимание на разпилялата се по раменете и червеникаво златиста коса. «Хвана, Мери! Хвана, Мери!» – закрещяха възторжено дечицата. Сега Мери ще бъде сляпата баба. Петгодишното момиченце погледна към Джени, а големите му лешникови очи се бяха ококорили от страх. Моля ви, прошепна то, хванало крака на жената. Аз... Аз не искам да нося това. Там е тъмно. Трябва ли да го нося? Усмихвайки се окоръжително, Дженифър нежно погали детенцето по косичката. Щом не искаш, няма. Каза й. Страх ме е от тъмното. Признай, Мери. А нежните му раменца трепереха от срам. Джени хвана детето под мишниците, вдигна го и го прегърна силно. Всеки се бои от нещо. Рече. Аз, например, ужасно се страхувам от жаби. Момиченцето изобщо не забеляза благородната лъжа и се усмихна. Жаби, повтори. Аз харесвам жабите. Те не са страшни. Виждаш ли? Каза и Дженифър, докато я спускаше на земята. Ти си много храбра, по-храбра си от мен. Лейди Джени се страхува от глупавите жаби. Извика детенцето на другарчетата си, докато се разбягваха надалеч. Не е вярно, тя. Започна Том, готов веднага да защити красивата лейди Дженифър, която въпреки високия си сан изобщо не се притесняваше да върши лудории. Нерядко запряташе поли и нагазваше фезерото, за да му помогне да хване някоя голяма жаба. Или се катереше по дървото, на което се бе покачил малкият Уили и после се страхуваше да слезе оттам. Том веднага затвори уста, щом видя многозначителния поглед на Дженифър, съгласявайки се да не оспорва думите й. Аз ще сложа качулката, рече той, взирайки се в 17-годишното момиче, което носеше одеждите на млада монахиня, но изобщо не приличаше на такава. Ред е на Том да носи качулката. Съгласи се, Джени, подавайки му я. Усмихната, тя наблюдаваше как децата се юрват към любимите си скривалища, след което взе булото и покривалото за глава, които бе свалила по време на играта. Възнамеряваше да се поразходи до обществения кладенец, където любопитните жители вече нетърпеливо разпитваха някои представители на клановете, връщащи се от сраженията срещу англичаните в Корнуол. Те минаваха през Белкърк на път за родните си места и на Джени също и бе интересно да научи последните известия. Ето защо тък му се приготвеше да си сложи булото и покривалото, когато един от селяните извика. Лейди Дженифър, елате бързо, има новини за баща ви. Тя хукна с разпилени коси, забравила напълно за благоприличието. Децата забелязаха вълнението й и също се втурнаха по петите й. Какви новини? Попита запахтяно, докато погледът й обхождаше безизразните лица на представителите на клановете. Един от тях пристъпи напред, сваляйки почтително шлема си, и я попита, «Вие ли сте дъщерята на владетеля на Мерик?» При споменаването на името Мерик, двама от мъжете край кладенеца внезапно замръзнаха, зарязвайки кофата с вода и разменяйки очудени, злобни погледи, след което отново възобновиха заниманието си, скривайки лица в сенките. «Да!» – отвърна невъзмутимо Дженифър. «Вие носите новини от баща ми, така ли е?» «Да, милейди!» Той идва насам с голяма войска. Благодаря на Бога въздъхна с облегчение девойката. Как завърши битката при Корнуол? Попита след малко, готова да забрави личните си тревоги и да посвети вниманието си на шотландците сражавали се на страната на крал Джеймс подкрепил Едуард Пето римско в борбата му за английския престол. Изражението на лицето му подсказа отговора на Дженифър още преди да е задала въпроса. Всичко бе свършило, когато си тръгнахме. В Корк и Тоунтън изглеждаше, че сякаш ще победим. Същото мога да кажа и за Корнуол, докато самият дявол не се притече на помощ на Хенри, вземайки армията му под свое командване. Дяволът, повтори Джени неразбиращо. Лицето на мъжа пред нея се изкриви от ненавист. Да, дяволът самият черен вълк да но се пържи в пъкала, откъдето се е пръкнал. Две от селенките мигновено се прекръстиха при споменаването на черния вълк, най-мразения и страшен враг на Шотландия. Обаче следващите думи на мъжа ги накараха да потреперят от страх. Черният вълк се връща в Шотландия. Хенри го изпраща с нови сили да се бие с нас, задето подкрепяме крал Едуард. Ще настанат кланета и кръвопролития, също както последния път, когато беше тук, само дето сега ще е още по-лошо. Помнете ми думата: клановете бързат да се приберат по домовете си и да се подготвят за битка. Мисля, че вълкът ще нападне първо Мерик, преди да се нахвърли върху останалите от нас, защото хората от вашия клан избиха най-много англичани в битката при Корнол. Изричайки тези думи, той се поклони вежливо сложи шлема си и се метна на коня си. Малко след това на събралите се край кладенеца хора взеха да се разотиват по къщите си, а оцелелите от битката поеха по пътя, извиващ се през чукарите и муравите, водещ нагоре към хълмистите земи. Двама от мъжете обаче не продължиха по пътя. Те стигнаха до първия завой, след което внезапно обърнаха конете си надясно, пришпорвайки ги в галоп към гората. Ако Джени ги бе наблюдавала, Щеше да ги види как препускат между дърветата по край пътя в дясно от нея. Обаче през това време се беше замислила върху предстоящия кошмар, който щеше да връхлети жителите на Белкърк. Селището се намираше точно на пътя между Англия и замъка Мерик. Вълкът идва, крещеше една жена, притиснала дете към гърдите си, сякаш така можеше да го защити. Боже, има и жал над нас! Мерик ще удари той! извика един мъж а в гласа му се усещаше страх. Господаря на Мерик ще иска той, не го да захапе в челюстите си, но тежко и горко на Белкърк. Да, включи се и един старец. Белкърк ще бъде опустошен. Изведнъж въздухът се изпълни с злокобни предсказания за пожари, разруха, кланета и смърт и децата се скупчиха около Джени, обзети от ужас. За шотландците черният вълк бе по-страшен от самия дявол, както и много по-опасен, все пак дяволът беше само зъл дух, докато графът бе от плът и кръв, един истински господар на злото. Шотландците често използваха неговата страшна сянка, за да плашат децата си и изричаха предупреждението. Вълкът ще те хване. Изнервена от истерията около това, което според нея беше повече мит, отколкото истина, Дженифър повиши тон опитвайки се да привлече вниманието на селените. По-вероятно е той да се върне при своя езически крал, където да си оближе раните, нанесени му от нас, заяви тя, прегръщайки на събралите се около нея дечица. А ако не стори това, навярно ще избере да нападне по-язвима крепост от Мерик. Думите и тонът, с който бяха изречени, веднага привлякоха вниманието на присъстващите към нея. Не от ненужно перчене обаче реши да проговори тя. Все пак беше от рода Мерик а един Мерик никога не си позволява да проявява страх. Стотици пъти бе чувала как баща й говори на доведените и братя и напълно бе възприела неговите убеждения. Освен това, селените плашеха децата, а на нея не и се искаше това да продължава. Мери се притисна в полите й и с тънко е попита. «Не ви ли е страх от черния вълк, лейди Джени?» «Разбира се, че не!» – отвърна и тя с усмивка. Хората казват, включи се и Том, че вълкът е висок като дърво. Ха, дърво! Засмя се Дженифър, опитвайки се да се пошегува с вълка и легендите, които се разправяха за него. Много бих искала да го видя как се качва на коня си. Сигурно и четирима ураженосци не могат да го вдигнат на седлото. Някои от дечицата се засмяха, точно каквото бе целяла девойката. Чувал съм, рече малкият Уил че черният вълк събарял крепостните стени с голи ръце и пиел човешка кръв. Значи за това е толкова зъл, защото страда от стомашно разстройство. Ако дойде в Белкърк, ще му предложим превъзходна шотландска бира. Та те рече, започна друго дете, че до него яздал истински великан, наречен Арик, който е имал огромна секира, с която накълцвал на парчета малките деца. А аз пък съм чувал, че Джени ги прекъсна със смях. Нека ви кажа какво съм чувала аз и ги поведе към абатството. Чувала съм. Започна да импровизира тя. Че бил толкова стар, та трябвало да присвива очи, за да може изобщо да види нещо. Тя изкриви лице в комична гримаса, протегна напред ръце и се заклатушка като пияна. През целия път до абатството продължи да говори на децата – а те охотно се включиха в играта, добавяйки свои собствени измислици, за да направят образа на вълка още по-абсурден. Небето изведнъж притъмня. Дженит тък му щеше да каже поредната шега за херцога, когато зърна група ездачи, приближаващи се по пътя към тях. Красиво момиче, облечено също като нея в сиво расо, с бяло покривало на главата и сив вуал, яздеше най-отпред, седнало на страни на седлото, а покорната му усмивка потвърждаваше онова, което Джени и без това вече знаеше. На девойката и се прииска да се хвърли напред, но бързо се овладя и остана на мястото си. Погледът й се насочи към баща й, после обходи и останалите ездачи. Те изгледаха със същото сурово неодобрение, което и бяха демонстрирали от момента, в който доведеният ти брат разпространи гнусната си история. Джени каза на децата да се приберат веднага в абатството и остана на пътя, изчаквайки групата да се приближи. Баща й, който очевидно бе отседнал в абатството, където Брена, доведената й сестра, също бе изпратена, скочи от коня си, след което помогна на Брена да слезе на земята. После се обърна към Дженифър, разтвори широко ръце и тя се хвърли в прегръдките му, докато не спираше да говори. Татко, толкова ми липсвахте, не съм ви виждала от две години. Добре ли сте? Добре изглеждате. Изобщо не сте се променили. Внимателно отмествайки ръцете и от врата си, лорд Мерик я отдръпна от себе си, оглеждайки разрошената й коса, поруменелите й бузи и измачканото й расо. Джени се молеше горещо той да одобри външния й вид, както и докладът на игуменката за държанието й да му е харесал. Преди две лета поведението й бе станало причина да я изпратят в манастира. След няколко месеца баща и бе решил и Брена да отиде при нея за по-голяма безопасност, а той самият потегли на война. Под строгите наставления на монахините, Дженифър започна да оценява силните си страни и да преодолява недостатъците си. Сега обаче се чудеше какво ли вижда баща й. Дали младата дама, която бе превъзмогнала слабостите си, или непослушното момиче, което беше преди две години. Сините му очи се спряха на лицето й и той рече. Станала си жена, Дженифър, сърцето на девойката запърха в гърдите. От устата на сдържания и баща това си беше комплимент. Промених се и в други отношения. Татко, отвърна му сияеща тя. Сега съм доста по-различна. Не толкова много момичето ми. Повдигайки побелелите си рунтави вежди, той се вгледа в булото и покривалото за глава, които още бяха в ръката й. О-о, възкликна девойката усмихната и побърза да обясни. Играехме на сляпа баба с а, а, децата и нямаше как да сложа качулката си, ако бях с тези неща. Видя ли и гуменката? Какво ти каза майка Амбрус? В сериозните му очи проблесна смях. Каза ми, отвърна сухо той, че имаш навика да седиш на онзи хълм, загледана на някъде и да си мечтаеш, което май звучи доста познато, девойче както и че имаш обичая да задрямваш по време на служба, ако свещеникът продължи ритуала по-дългичко, отколкото е необходимо според теб. Това също ми звучи познато. Сърцето на Джени се сви от очевидното предателство на игуменката, на която толкова се възхищаваше. В известен смисъл майка Амбрус също беше крупен земевладелец и контролираше приходите от фермите и добитъка, собственост на чудесното абатство, седеше на чело на масата, когато имаше посетители, и се занимаваше с всички дела, засягащи както миряните, трудещи се по манастирските земи, така и монахините, водещи уединен живот зад високите стени. Брена беше ужасена от строгата жена, но Джени я обичаше. Ето защо очевидното и предателство я нарани толкова силно. Следващите думи на баща й обаче прогониха разочарованието й. Майка Амброуз ми каза още, призна той с груба гордост че имаш глава на раменете си, също като нея. Рече, че си истински представител на рода Мерик, с достатъчно смелост да бъдеш водач на собствения си клан, ала както знаем, ти никога няма да бъдеш такава. Завърши той, унищожавайки една от най-съкровените мечти на Джени. Тя се помъчи да задържи усмивката на лицето си и да скрие болката от това, че я лишават от нейно изконно право. Право, което се полагаше единствено на нея, докато баща и не се ожени за овдовялата майка на Брена и не получи трима доведени синове и още една дъщеря – Александър. Най-големият от братята щеше да получи това, което бе обещано на нея. Това нямаше да е толкова зле, ако той беше свестен или поне справедлив. Но Александър бе коварен и лукав лъжец и Джени го знаеше. За по-малко от година, откакто бе заживял в замък Америк, той бе започнал да разпространява такива гнусни и отвратителни клевети по нейна адрес, че успя да настрои целия клан срещу нея. Още я е болеше от тази загуба. Дори и сега, докато хората от клана изстояха пред нея и се преструваха, че изобщо не я забелязват, Дженифър едва успя да се удържи да не ги помоли за прошка за нещата, които никога не бе направила. Уилям, средният брат, беше като Брена, нежен и стеснителен, докато Малкълм, най-малкият, безъл и по като Александър. И гуменката ми рече, продължаваше баща й, че си мила и любезна, но и че си момиче с характер. Казала е всичко това. В друг случай, Джени би се зарадвала много на тези думи, но погледът й попадна върху лицето на баща й, което никога не бе изглеждало по-мрачно и напрегнато. Дори гласът му излъчваше напрежение, докато изричаше. Добре е, че най-накрая си загърбила варварската си необузданост и си се превърнала в такова момиче, каквото в момента си Дженифър. Той млъкна, сякаш не можеше. Или не искаше да продължи. Джени смутено попита. Защо ми казвате тези неща, татко? Защото, отвърна той, поемайки си рязко дъх, бъдещето на целия клан зависи от това, как ще отговориш на следващия ми въпрос. Думите му отекнаха в главата и като мощните звуци на бойна тръба, оставяйки девойката поразена от въодушевление и радост. Бъдещето на целия клан зависи от теб. Бе толкова щастлива, че не можеше да повярва на ушите си, като че ли беше на върха на хълма, издигащ се на табатството, унесена в любимия си блян. Този, в който баща й се приближава до нея и казва «Дженифър, бъдещето на целия клан зависи от теб» не от твоите доведени братя. Само от теб това беше възможността, за която си мечтаеше от толкова дълго време, да докаже на хората от клана си на какво е способна и да спечели отново любовта им. В този блян винаги си представяше как извършва някакво храбро и опасно дело, като например това да проникне в замъка на черния вълк и да го плени без чужда помощ. Дженифър се вгледа в лицето на баща си. Какво искате да сторя, татко? Попита нетърпеливо. Само ми кажете и ще го направя. Ще направя всичко, което. Ще се омъжиш ли за Едрик Макферсън? о оля! Зяпна ужасената героиня от бляна на Дженифър. Едрик Макферсън беше по-възрастен от баща й, със сухрен, избръчкан мъж, чието присъствие плашеше, а погледът му караше кожата й да настръхва всеки път, когато го срещнеше, откакто бе започнала да се превръща в жена. Е, ще го направиш ли или не? Изящните вежди на Джени се смръщиха. Защо? Попита тя. Лицето му стана мрачно. Претърпяхме големи загуби при Корнуол. Момиче, половината ни бойци са мъртви. Александър беше убит в битката. Загина като един истински мерик. Добави баща и с мрачна гордост. Би се до самия край. Радвам се, че вие сте оцелели, татко рече тя, неспособна да изпита нищо повече от мимолетно усещане за скръп по доведения си брат, който бе превърнал живота и в истински ад. Сега повече от всичко и се искаше да може да направи нещо, с което да накара баща си да се гордее с нея. Знам, че го обичахте като ваш собствен син. Той прие съчувствието и с кратко кимване, след което веднага продължи. Сред клановете имаше много хора, които бяха против това да отидем до Корнуол и да се бием за каузата на крал Джеймс но мъжете въпреки всичко ме последваха. За англичаните не е никаква тайна, че моето влияние е причината толкова шотландски бойци да се съберат край Корнуол. И сега английският крал жадува възмездие. Той изпраща вълка в Шотландия, за да срине Мерик. Гласа му се долавеше болка. Не сме в състояние да издържим каквато и да е обсада сега. Особено ако кланът на Макферсън не ни се притече на помощ. Той има достатъчно влияние върху дози на други кланове, за да ги накара да се присъединят и те към нас. Главата на Джени се замая. Александър беше мъртъв, а вълкът наистина щеше да нападне дома и... Резкият глас на баща и моментално я извади от унеса и... Дженифър, слушаш ли изобщо какво ти говоря? Макферсън обеща да ни окаже подкрепа в битката, но само ако ти го избереш за съпруг. По линия на майка си Джени беше наследила графска титла, и богато имение, граничещо с земите на Макферсън. Той иска земята, нали? Попита с надежда, припомняйки си начина, по който погледът на Макферсън се бе плъзнал по тялото й, когато се бе отбил да я види в абадството, уж на светска визита. Да, не можем ли просто да му я дадем като отплата за помощта му? Предложи тя отчаяно, готова веднага да пожертва прекрасното имение, без никакви колебания, само за доброто на нейния народ той изобщо няма да се съгласи на това. Ядосано изрече баща й. Да се сражаваш за родствениците си е доблесно, но Едрик няма да изпрати собствените си хора да се бият за някой друг. А после да приеме твоите земи, сякаш е бил наемен войник. Но ако иска това имение толкова много, навярно има някакъв друг начин. Той иска теб. Извести ме за това още докато бях в Корнуол. Погледът му се спря на лицето й, допреди няколко месеца по-момичешки обикновено, а сега излъчващо някаква екзотична красота. Приличаш на майка си, момиче, и си възбудила апетита на един старец. Нямаше да те питам за това, ако имаше друга възможност. Обаче ти винаги си ми казвала, че би направила всичко за своя клан. Стомахът на Дженифър се сви при мисълта да посвети тялото и живота си на един мъж, от когото се отвръщаваше. Независимо от това обаче, тя гордо вдигна глава, смело погледна баща си в очите и промълви. Добре, татко! Да дойда ли с вас сега? Изражението на гордост и облегчение, изписано на лицето му, я накара да се чувства почти доволна от направената саможертва. Той поклати глава. За сега най-добре ще бъде да останеш тук с Брена. Нямаме излишни коне, а трябва да стигнем по възможно най-бързия начин до Мерик и да започнем приготовленията за битката. Ще уведомя Макферсън, че сме съгласни за сватбата след което ще изпратя някого да те вземе и да те заведе при Макферсън. Когато баща й се обърна да се качи на коня си, Дженифър се приближи до ездачите, които едно време бяха нейни приятели и другари в игрите. Надявайки се, че поне някои от тях са чули съгласието и за женитбата, и че това може да премахне презрението, което изпитваха към нея, тя се спря до коня на един червено космаш. Добър ти ден, Реналд Гарвин, рече. Как е съпругата ти? Той изгледа студено и рязко отвърна. Добре, надявам се. Джени преглътна грубото отношение на човека, който на времето е бе учил да лови риба в реката и се бе прививал от смях, когато момичето бе цъмбурнало във водата и се обърна към мъжа до Реналд. Ами ти, Майкъл Маклет, продължава ли да те боли кракът? Ледени сини очи срещнаха нейните, след което веднага се отклониха в страни. Когато се обърна към третия ездач, гласът извучеше умолително. Гарик Кармайкъл, вече минаха 4 години, откакто твоята беки се отдави. Искам да ти се закълна, както ти се бях заклела, и тогава, че не съм я бутала в реката. Изобщо не сме се карали. Това беше лъжа, измислена от Александър, за да, с лице, сякаш издялано от гранит, Гарик Кармайкъл подкара коня си напред. Без дори да я погледнат, останалите мъже се заизнизваха покрай нея. Единствено старият Джош, уръжейникът на клана, спря коня си. Той се наведе и сложи ръка на главата й. Знам, че казваш истината, момиче. Рече. Меките му кафяви очи срещнаха нейните и тя едва сдържа сълзите си. Гарик, Кармайкъл и другите може и да са заблудени от ангелското личице на Аликзандър, но не и стария Джош. Хич няма да ме видиш да скърбя за него. Кланът ще е много по-добре, ако младият Уилям го ръководи. Кармайкъл и останалите ще мислят друго яче, когато се омъжиш за Макферсън, заради тях и заради баща си. Къде са доведените ми братя? Попита момичето, опитвайки се да смени темата, за да не избухне в плач. Прибират се вкъщи по друг път. Не можем да сме сигурни, че вълкът няма да ни нападне, докато се изтегляме към дома. Затова се разделихме на две. Той отново я потупа по главата и подкара коня си напред. Джени стоеше като замаяна на пътя, наблюдавайки как издачите от клана и се изгубват един по един зад завоя. Става тъмно. Каза Брена, която през цялото време беше стояла наблизо. Гласът ти бе изпълнен със съчувствие. Трябва да се прибираме в манастира. Манастирът. Само преди някакви си три часа Джени бе излязла оттам в добро настроение и изпълнена с желание за живот. А сега се чувстваше мъртва. Прибирай се без мен. Аз аз не мога да дойда веднага. Имам нужда да се кача на хълма и да поседя малко там. И гуменката ще се ядоса, ако не се приберем преди здрачаване, рече Брена загрижено. Винаги ставаше така. Джени нарушаваше правилата, а другото момиче се ужасяваше от това. Брена беше свенлива, покорна и красива, с руса коса и лешникови очи. Колкото тя бе боязлива и плаха, толкова Дженифър беше импулсивна и смела. Без Джени Брена нямаше да има нито едно приключение. Даже нямаше да знае какво е това къвга. А пък без Брена Джени щеше да е изживяла къде-къде повече приключения, както и да е минала през доста повече къвги. В крайна сметка, двете момичета не можеха едно без друго и всяко се стараеше да предпазват доведената си сестра. Брена се поколеба, но после с треперещо изрече: Добре, ще дойда с теб. Ако останеш сама ще изгубиш представа за времето и като нищо може да се натъкнеш на, на някоя мечка в тъмното. В този момент възможността да бъде убита от мечка не изглеждаше никак зле на Джени. Струваше и се, че бъдещето я е забулено в мрак и не я чака нищо хубаво. Въпреки, че и се искаше да постои навън, мисълта за притесненията на Брена от игуменката я накараха да поклати глава. Не е по-добре да се връщаме. Без да обръща никакво внимание на думите й, Брена я хвана за ръката и я поведе наляво към хълма, издигащ се на табатството. Дженифър се удиви, за пръв път доведената и сестра водеше, а тя я следваше. Сред дърветата край пътя две сенки се прокрадваха, движейки се едновременно с момичетата, които тък му изкачваха склона. Още не бяха стигнали билото, когато Джени каза, като се замислиш, всъщност сега имам възможност да извърша едно важно и благородно дело. Тя погледна Брена, като се омъжа за Макферсън заради доброването на хората ми. Да, ти си като Жана Д'Арк, съгласи се с пътничката й, която води хората си към победа. Само дето трябва да се омъжа за Едрик Макферсън. А това, завърши Брена окоръжаващо, е много по-ужасна съдба от тази на горката французойка. Двете момичета се засмяха. Почти бяха стигнали върха на хълма, когато Брена попита. Какво имаше предвид татко, когато каза, че приличаш на майка си? Не знам, отвърна чисто сърдечно Джени. Майката и гуменка казва, че трябвало да се пази от ефекта, който съм щяла да имам върху мъжете, когато напусна манастира. Какво ли означава това? Дженифър свира мене. Не знам. Как ти изглеждам всъщност? Не съм виждала лицето си от две години, освен когато случайно зърна отражението си във водата. Много ли съм се променила? О, да! Засмя се Брена. Дори Аликсандър, не би могъл да те нарече клещава и обикновена сега, или пък да каже, че косата ти има цвета на морков. Брена, прекъсна я е Джени, изненадана от грубостта й. Не ти ли е мъчно за Александър? Та той беше твой брат. Да не говорим повече за това, отвърна и светлокосата девойка. Когато татко ми каза, плаках, но сълзите ми бяха малко и се чувствам виновна, тъй като не го обичах достатъчно. Нито тогава, нито сега. Просто не можех. Той беше толкова лош. Не е хубаво човек да говори такива неща за мъртвите, но наистина не мога да измисля какво добро да кажа за него. Гласът ти заглъхна и тя се загърна в наметалото си, взирайки се в Джени с безмълвна молба да сменят темата на разговора. Кажи ми тогава как изглеждам. Бързо попита червено косата девойка и силно прегърна сестра си. Те спряха и на красивото лице на Брена разцъфна замислена усмивка, докато лешниковият и поглед изучаваше чертите на сестра й и се изгубваше в красивите и тъмно сини очи, бистри като кристал, над които се извиваха изящни тънки вежди. Ами, ти си, доста хубава, добре де, ама виждаш ли нещо необичайно в мен? Нещо, което би накарало мъжете да се държат странно. Не, заяви Брена, нищо подобно. Един мъж би отговорил по доста по-различен начин на този въпрос. Дженифър имаше сочни устни, които сякаш зовяха да бъдат целунати, очи като сапфири, които поразяваха и подканваха коси като червено-златист сатен и слабо чувствено тяло, като че ли създадено само за мъжки ръце. Очите ти са сини, започна Брена, опитвайки се да я опише, и Дженифър се закиска. Бяха сини преди две години, рече тя. Брена понечи да й отговори но в същия момент думите й се превърнаха в писък, внезапно потушен от ръката, която бе запушила устата й. Джени се наведе, инстинктивно очаквайки някой да я нападне отзад, но вече беше твърде късно. Тя гледаше с ужас как повличат брена към дърветата, а в следващата секунда същата участ сполетя и нея. Напразно риташе и викаше. Брена бе метната на коня на похитителя си, като чувал с брашно а отпуснатите и крайници недвусмислено показваха, че е изгубила съзнание. Когато незнайният нападател на Дженифър я хвърли върху коня, тя се претърколи от другата страна, падна в листата и кълта и тък му се изправеше, когато отново бе впримчена в хватката му. Джени изподра лицето му с ногтите си и здраво горитна в пищяла. Светлокосият мъж извика и я изпусна за момент, тя използва това и се втурна през гората – но кракът ти се заплете в някакъв корен и тя се струполи по лице, удряйки главата си в някакъв камък. «Подай ми въжето», каза братът на вълка и на лицето му се появи мрачна усмивка, докато се взираше в спътника си. Стефан Оест Морланд омота, пелерината си около главата й, изтегна ръцете й, след което увърза въжето около кръста й, метна я на седлото и се качи на коня си до нея. Втора глава. Ройс няма да повярва на късмета ни», – извика Стефан на ездача до него, чиято пленница също бе преметната през седлото му. «Само си представи!» Дъщерите на Мерик, застанали под онова дърво, готови да ги откъснеш, като ябълки от някоя клонка. Сега вече няма защо да се безпокоим как да превземем замъка Мерик. Господарят им ще се предаде без бой. Здраво мутана и люшкаща се на седлото, с пулсираща от болка глава и корем, който се удреше в гърба на коня при всяка негова стъпка, Джени замръзна от ужас при споменаването на името Ройс. Ройс Уест Морланд, графът на Клеймор. Вълка! Страховитите истории, които беше чувала за него, сега изобщо не се струваха преувеличени. Тя и сестра и бяха похитени от мъже, които пет пари не даваха за абатството, порядките му и това, че двете момичета са млади послушници. Никой човек не би посегнал на монахини. Никой. Само дяволът и неговите следовници биха направили това. Тази тук припадна, извика Томас. Жалко, че нямаме повече време да опитаме плячката си. Макар, че бих предпочел вкусната хапка, овита в твоя плащ, Стефан. Твоята е по-хубавата от двете. Отвърна хладно спътникът му. И няма да опиташ нищо, докато Ройс не реши какво ще прави с тях. Почти задушавайки се от страх, Джени се молеше отчаяно на Господ да изпрати смърт на двамата ездачи, но той изглежда не чуваше молитвите й, защото конете продължаваха неумолимо да се движат напред. Съзнанието й непрестанно се въртяха всички чудовищни истории за черния вълк. Той не взима пленници, освен ако няма намерение да ги измъчва. Той се смее, когато жертвите му пищят от болка. Той пие тяхната кръв. Джени пак започна да се моли, но не за бягство, а за бърза смърт така че да не позори фамилното име. Тя си припомни как баща й говореше на доведените й братя, когато бяха малки. Ако Божията воля е да умрете в ръцете на враговете си, тогава го направете храбро. Умрете, биейки се до последен дъх, като истински войни, като достойни представители на рода Мерик. Умрете, докато се сражавате. Тези думи продължиха да отекват в съзнанието и с часове, докато конете не забавиха ход и не се чу глъчката от събрани на едно място множество хора. Дженифър изведнъж почувства как страхът ти се заменя от ярост. Та тя беше прекалено млада, за да умре. Това просто не беше справедливо. Брена също щеше да умре и това бе изцяло по нейна вина. Трябваше да се изправи пред Господ с този грях на съвестта си. И всичко това само защото онзи кръвопиец бродеше из околността, изяждайки всичко изпречило се на пътя му сърцето й заби по-силно, когато конете най-сетне спряха. Навсякъде около нея се чуваше подрънкване на метал в метал, докато мъжете се движеха наоколо в своите доспехи и тя чу как някакви хора, очевидно пленници като нея и Брена, молят сърце раздирателно. Има и милост, вълк, има и милост. Изведнъж усети как я вдигат от седлото, но все още не виждаше нищо, тъй като пелерината продължаваше да е омотана около главата й. Ройс, извика нейният похитител. Ела да видиш какво сме ти донесли. Братът на вълка я метна на рамото си и я понесе напред. В този момент тя чу как сестра я вика. Бъди храбра брена, изкръщя Дженифър, но викът ти бе заглушен от пелерината и тя знаеше, че сестра и не може да я чуе. В следващия момент грубо я свалиха на земята и я бутнаха напред. Краката й се бяха схванали и тя залитна, удряйки коленете си в земята. Умри като Мерик. Умри храбро. Умри в бой. Продължаваше да отеква в съзнанието й. Тогава за пръв път тя чу гласа на вълка и Дженифър веднага го разпозна. Той беше дрезгав и огнен, като че ли бе излязал направо от недрата на ада. Какво е това? Нещо, което да изям, надявам се. Разправят, че изяжда онези, които убива. Припомни си тя думите на малкия Томас. Въжето около ръцете и изведнъж се разхлаби. Тя се изправи на крака и се помъчи да махне пелерината от главата си. Когато най-накрая успя, Джени замахна с всички сили и нанесе удар по тъмната фигура на гиганта пред нея, оцелвайки го в челюста. Брена припадна. Чудовище, изкрещя Дженифър. Варварин. И щеше да го удари втори път, но юмрукът ти беше уловен във въздуха. Дявол! Не се спря тя, започна да се извива бясно и успя да горитне по крака. Изчадие на сатаната, похитител на невинни. Какво подяв? Израмжа Ройс Уестморланд, протегне протегна ръце, сграбчи нападателката си за талията и я вдигна във въздуха. Това се оказа грешка. Тя неистово зарита с крака и в следващия миг бутушът ти се заби директно в слабините му. Ударът едва не го накара да се превия от болка. Малка кучка, прогърмя гласът му, и той я пусна, но само за да я сграбчи след секунда за косата, придърпвайки главата и назад. Не мърдай, изръмжа. Сякаш и самата природа му се подчиняваше. Затворниците изведнъж млъкнаха, дръмченето на металните доспехи секна и някаква ужасна, неземна тишина се възцари наоколо. Джени стисна очи и се приготви за удара на могъщия юмрук, който вероятно щеше да я убие. Но той така и не се появи. Обзета от страх и болезнено любопитство, тя бавно отвори очи и тогава за пръв път видя лицето му. Демоничният звяр, който се извисяваше пред нея, почти я накара да изкрещи от ужас. Беше страшно едър. Огромен. Косата му бе черна, а на металото в същия цвят се стелеше по гърба му, развявайки се призрачно на вятъра, като че ли имаше свой собствен живот. Сиянието от огньовете танцуваше по смуглото му, изпито лице, с ястребови черти, хвърляйки такива сенки, че го правеше да изглежда направо сатанинско. Раменете му бяха масивни и широки, гръдният му кош наподобяваше крепост, а ръцете му бяха мускулести. На Джени бе достатъчен само един поглед, за да разбере, че той беше виновен за всяко злодеяние, в което го обвиняваха. Умри храбро, умри бързо. Тя завъртя глава и впи зъби в дебелата му китка. Дженифър забеляза как очите му се разширяват от изненада. Ръката му се издига и в следващия момент се стоварва върху бузата и с такава сила, че главата й се отметна в страни и девойката се строполи на земята. Тя инстинктивно се сви на кълбо, затвори очи и зачака смъртоносния удар, който щеше да я довърши, докато ужасът крещеше от всяка пора на треперещото й тяло. Гласът на великана прогърмя над нея и този път й се стори много по-страшен, защото съскаше със на ярост. Какво си направил дяволите да те вземат? Ядосваше се Ройс на по-малкия си брат. Не ни ли стигат проблемите, че си ми домъкнал и това тук? Мъжете са изморени и гладни, а на всичкото отгоре ти ми докарваш и две жени, които да възбудят още повече недоволството им. Преди брат му да може да отговори, Ройс нареди на другия мъж да ги остави сами, след което погледът му се стрелна към лежащите в краката му момичета. Едното от тях припаднало, а другото свито на кълбо и треперещо. По незнайни причини обзетото от конвулсии момиче го разири повече от неподвижната изпътничка. «Хайде, ставай!» – извика и той побутвайки я с върха на бутуша си. Беше храбра преди минута, сега ставай. Джени се подпря несигурно с ръка на земята и се опита да се изправи на крака, докато вниманието на Ройс отново се бе насочило към брат му. Очаквам отговор, Стефан. Ще го получиш, веднага щом спреш да ми викаш. Тези жени са. Монахини! Процеди през зъби Ройс, а погледът му беше закован в масивното разпятие, висящо на врата на Джени, след което се прехвърли върху облеклото на девойките. Прозрението, което го осени за секунда, за малко да го лиши от дар слово. За Бога! Да не би да си домъкнал монахините тук, за да ги използваме като курви. Монахини! Беше зяпнал Стефан, безкрайно очуден. Курви! Изграчи възмутено Джени. Едва ли обаче беше до толкова затънал в безбожието, че да ги даде на мъжете си като курви. Мога да те убия за тази лудост, която си извършил, Стефан, така че по-добре ми помогни. Ще се почувстваш по-добре, когато разбереш кои всъщност са те, каза Стефан, отмествайки ужасения си поглед от разпятието на Джени. Пред теб, скъпи братко, започна самодоволно, стои леди Дженифър, многообичаното най-голямо дете на лорд Мерик. Ройс погледна изумен брат си, после умруците му се разтвориха, докато се опитваше да разгледа лицето на Джени. Или ти си се заблудил, Стефан, или тази страна разнася фалшиви слухове, защото хората разправят, че дъщерята на Мерик е най-красивата перла, което Шотландия може да роди. Изобщо не съм се заблудил, скъпи братко. Тя е дъщеря му. Чух го от собствената му уста. Сграбчвайки треперещата брадичка на момичето, Рой се вгледа съсредоточено в изпоцапаното му лице. Веждите му се сключиха и той тъжно се усмихна. Как изобщо е възможно някой да те нарече красива? Саркастично изрече англичанинът. Перлата на Шотландия. Видя как гневът припламна в очите й, докато отново се мъчеше да се освободи от хватката му. Но вместо да оцени коража й, той се ядоса още повече. Всичко свързано с името Мерик – го вбесяваше и го караше да кипи от неистова жажда за отмъщение. Отговори ми, заповяда и той, приближавайки лицето си до нейното. Брена, която междувременно бе дошла на себе си, скочи изведнъж на крака и застана гордо до сестра си. Струваше и се, че Дженифър по някакъв начин поема и нейната вина. Никой не говори на Джени така, разбрали, извика тя на ужасния изполин пред нея. Коя дяволите да те вземат си пъкти? Никоя реагира моментално Джени, надявайки се, че могат да освободят Брена, ако повярват, че е монахиня. Тя е просто сестра Брена от Белкърхското абатство. Така ли е? Попита Ройс. Да, изкрещя Дженифър. Не, прошепна Брена. Черният вълк отново стисна юмруци. Това е истински кошмар, помисли си той, затваряйки очи. След бързия преход войската му нямаше нито храна, нито подслон, нито търпение, а на всичкото отгоре и това. Внезапно осъзна колко уморен се чувства, колко е изтощен от трите дни и нощи без сън. Той обърна изпитото си лице към Брена и я попита. Ако искаш да оцелееш още поне час и нещо. Информира я той, разпознавайки я като по-податливата на влияние от двете. Ще ми отговориш веднага и ще ми кажеш истината. Очите му пронизваха светлокосата девойка. Ти дъщеря ли си на лорд Мерик или не? Брена преглътна и се опита да отговори, но от устата й не излезе нито дума. Тя наведе глава и бързо кимна. Доволен, Ройс хвърли убийствен поглед на облечената като монахиня Фурия в дясно, после се обърна към брат си. Завържи ги и ги заведи в палатката. Нека Арик застане на пост и да ги пази от мъжете. Искам утре и двете да са живи и здрави, за да мога да ги разпитам. Искам утре и двете да са живи и здрави, за да мога да ги разпитам. Думите продължаваха да кантят в главата на Джени, докато лежеше в палатката до горката Брена. Ръцете й бяха здраво завързани и тя се взираше в обсипаното със звезди небе през отвора на върха на шатрата. Какъв ли разпит имаше предвид вълкът? Какви ли мъчения щеше да използва, за да изкопчи отговорите от тях? И какви ли отговори търсеше, чудеше се тя докато умората постепенно надделяваше над страха й. Джени беше сигурна, че утрешният ден щеше да сложи край на живота им. Джени, прошепна Брена, как мислиш, дали смята да ни убие утре, а? Не, излага тя. Трета глава. Лагерът на вълка започна да се пробужда още преди да избледнеят последните звезди, но Джени не беше спала повече от час. Тя се взираше в мастилено сините небеса, Извиняваше се на Господ за всички безразсъдни постъпки и го умоляваше да пощади горката Брена от последиците на глупавото й решение да се разхожда по здрач. Брена, прошепна тя, щом глъчката отвън се усили. Будна ли си? Да. Когато увълкът започне да ни разпитва, остави на мен да отговарям. Добре, не съм сигурна какво точно иска да научи, но вероятно става въпрос за нещо, което не бива да му казваме. Надявам се да се досетя когато чуя въпросите му, и да успея да го заблудя. Зората тък му бе обагрила небето в розово, когато двама мъже влязоха в палатката, развързаха ги и ги пуснаха да се осамотят за малко в храстите, за да се облекчат. После завързаха Джени отново и поведоха Брена към палатката на вълка. «Чакайте!» – извика по-голямата дъщеря. Разбрала намеренията на мъжа, повлякал спътничката й. «Сестра ми, тя не е добре!» Исполинът, чийто ръст навярно надхвърляше 2 метра, можеше да бъде само легендарният колосарик. Той се обърна за секунда и хвърли ледено студен поглед към Дженифър, след което невъзмутимо продължи напред. Стефан отметна покривалото на входа на палатката на Ройс и влезе вътре. Боже мой, та тя е истинска красавица, каза той по адрес на Брена, която току-що бе напуснала шатрата. Много лошо, че е му нахиня. Не! отсече раздразнено брат му. Пресълзи успя да ми обясни, че е послушничка. Какво означава това? Ройс Уест Морланд беше закоравял от битки войн, който имаше доста бегла представа за същността на религиозните ритуали. Неговият свят беше светът на войната. Ето защо той предаде обяснението на Бре на последния начин на брат си. Очевидно послушникът е доброволец, който не е завършил обучението си, и още не се е заклел във вярност на своя господар. Смяташ ли, че момичето казва истината? Черният вълк се намръщи и отпи от бирата си. Твърде е оплашено, за да лъже. Той да говори е твърде оплашено, камо ли да лъже. Стефан присви очи. Било от ревност към момичето, било от раздразнение, че брат му не е могъл да изкопчи нищо по-съществено. И твърде красива, за да я разпиташ по-сурово, нали? Ройс го погледна язвително, но мислите му бяха другаде. Искам да разбера колко добре е укрепен замъкът Мерик, какви са особеностите на местността, всичко, което би могло да ни бъде от полза. В противен случай ще ти се наложи да довършиш обиколката си из околностите му, която започна вчера. Той удари халбата си в дървената маса. «Доведете ми, сестрай!» – изрече с мрачна решителност. Когато Дженифър се появи на входа, приклещена от огромните лапи на Арик – слуховете за огромната му бойна секира надали бяха преувеличени. Вълкът крачеше нервно из палатката си, но щом забеляза дъщерята на лорд Мерик, веднага се закова на място. Сребристите му очи се плъзнаха по тялото й, както стоеше изправена, извързани зад гърба ръце. Макар лицето й да беше безизразно, Ройс бе удивен да види презрение в погледа й. Презрение и нито следа от сълзи. Той изведнъж си спомни какво бе чувал за най-голямата дъщеря на Мерик. Всъщност прозвището Перлата на Шотландия се отнасяше за по-малката. Легендата разказваше, че голямата е студена и горда наследница с толкова богата зестра и толкова благородно потекло, че никоя дама не можела да се сравнява с нея. Сега обаче, докато разглеждаше изцапаното й лице, Рой си каза, че не притежава нито ангелската красота на сестра си, нито темперамента й. За Бога, наистина ли сте сестри? Попита той. Да, гордо отвърна Дженифър. Удивително, усмихна се иронично той. Истински сестри ли сте обаче? Отговори ми, настоявал кът. Джени, която беше доста по-изплашена, отколкото си позволяваше да покаже, си каза, че едва ли ще я измъчват или убиват в края на разпит, който започва с въпроси за родословието й. Тя ми е доведена сестра, рече, след което, изпитала внезапен изблик на смелост, заяви. Трудно ми е да се концентрирам върху каквото и да било, след като ръцете ми са вързани зад гърба. Болезнено и ненужно е. Права си. Отбеляза той с недвусмислена грубост, припомняйки си как го беше ритнала в чатала. Трябва да вържим краката ти. Изрече го толкова кисело, че на лицето и за миг се появи доволна усмивка. Вълкът забеляза това и не можа да повярва на очите си. Големи, силни мъже и храбри бойци трепереха пред него, а това момиче с вирната брадичка всъщност се наслаждаваше да му се противопоставя. Любопитството и търпението му изведнъж се изпариха. Стига с тази глупава очтивост, изръмжа той и бавно се приближи към нея. Джени отстъпи крачка назад, но после спря и смело реши да не помръдва от мястото си. Трябват ми отговорите на някои въпроси с колко въоръжени мъже разполага баща ти в замък Америк. Нямам представа. Отвърна гордо девойката. Знае ли баща ти, че настъпвам към него? Нямам представа. Не си играй с търпението ми. Предупреди я той със зловещ глас. Нали не искаш да задам тези въпроси на малката ти хубава сестричка? Заплахата имаше желания ефект. Непокорното й изражение се замени от отчаяние. Защо да не си мисли, че ще го нападнеш? От години се носят слухове, че имаш намерение да сториш това. Ето, сега имаш и оправдание. Не че се нуждаеш особено от него, извика Дженифър. Ти си животно. Харесва ти да убиваш невинни хора. Когато той не отрече това, стомахът на момичето се сви от страх и то отстъпи крачка назад, проклинайки се за това. Е, след като знаеш толкова много. Изведнъж заговори Вълкът с подозрително Мектон. Навярно ще ми кажеш, с колко въоръжени мъже разполага баща ти. Джени набързо прецени, че лорд Мерик би трябвало да е останал с поне 500 души. 200, заяви тя. Ах ти, безразсъдна малка глупачка. Просъска Ройс, сграбчия за ръцете и силно я раздруса. Мога да те прекърша с голи ръце, разбрали? До кога ще ме лъжиш? А какво очакваш да направя? Да предам баща си ли? преди да излезеш от тази палатка. Обещай, вълкът. Ще ми кажеш всичко, което знаеш за намеренията му. Доброволно или с малко помощ от моя страна, която изобщо няма да ти хареса. Наистина не знам какъв е броят на войниците му. Извика Джени безпомощно. Вчера за пръв път се видях статко от две години насам, а и преди той не говореше много често с мен. Този отговор изненада Ройс. Защо? Защото, защото ми беше сърдит, призна тя. Мога да разбера защо, заяви той, мислейки си, че тя е най-непокорната жена, с която бе имал нещастието да се срещне. Освен това, даде си сметка мъжът, тя имаше и най-подканващите устни, които някога беше виждал, както и най-сините очи. Значи той не е разговарял с теб от години, а ти продължаваш да рискуваш живота си за него. Така ли? Да. И защо? имаше поне няколко правдоподобни и безопасни отговора, които Дженифър можеше да даде. Но гневът и болката бяха замъглили съзнанието й. Защото, изрече тя решително, те презирам, презирам теб, както и всичко, което представляваш. Рой си я наблюдаваше безмълвно, изпитвайки едновременно ярост, изумление и възхищение от безразсъдната и смелост. Той потисна импулсивното желание да я удуши, давайки си сметка, че докато държи дъщерите на Мерик като свои пленнички, може да накара врага си да се предаде без бой. Махай се! Отсече! Джени не се нуждаеше от повторна подкана, но когато се обърна, видя, че покривалото на входа е спуснато, а ръцете й са вързани зад гърба. Казах ти да се махаш. Предупреди я Рой зловещо. Едва ли би имало нещо, което да направя с по-голямо удоволствие, но все още не мога да минавам през плата. Той се протегна рязко и вдигна платнището, след което за ней на изненада се наведе в подигравателен поклон. Ваш покорен слуга, милейди. Ако има нещо, което е по силите ми, за да направя престоя ви при нас по-приятен, надявам се, че няма да се поколебаете да ми го съобщите веднага. Развържете ми китките тогава, нареди Дженифър. Не, процеди Ройс. Покривалото падна, удряйки я е в гърба, тя политна напред и едва сподави писъка си, когато някаква ръка се появи, я сграбчи за рамото, но после осъзна, че това е някой от многобройните стражи около палатката на черния вълк. Когато девойката се върна при Брена, завари росокосото момиче, пребледняло от страх. Нищо ми няма, кълна ти се, увери я Дженифър, след което се отпусна тежко на земята. Четвърта глава. Огньовете горяха в долината, където хората на черния вълк щяха да лагеруват и тази нощ. Застанала до вдигнатото покривало на входа с ръце, завързани зад гърба и Дженифър замислено наблюдаваше трескавата активност, която кипеше пред тях. Ако искаме да избягаме, Брена, започна тя. Да избягаме. Очудено повтори сестрай. Но как, в името на Божията майка, бихме могли да направим това, Джени? Не съм сигурна, обаче ако ще го правим, трябва да е много скоро. Чух някои от мъжете да си говорят, че ще ли да ни използват, за да накарат татко да се предаде. А той ще го направи ли? По-голямото момиче прехапа устни. Не знам. Имаше време, преди Аликзандър да дойде в Мерик. Когато хората от моя клан биха предпочели веднага да сложат оръжие, вместо да ме видят наранена. Сега обаче не означавам нищо за тях. Брена много искаше да я успокои, да й каже, че не е така, че те все още я обичат, но знаеше, че Аликсандър бе отчуждил до такава степен хората от нея, че в момента те пет пари не даваха за Дженифър. Това, което притесняваше най-много по-голямата сестра, беше, че замъкът Мерик се намира на два дни път с кон от тук. А всеки час, през който щяха да се намират на пътя, беше много рискован. Навсякъде обикаляха разбойници. А две самотни жени представляваха апетитна плячка дори за почтените мъже. Нито пътищата, нито странно приемниците бяха безопасни. Можеха да разчитат единствено на абатствата и манастирите, където всички по-благородни пътници избираха да отседнат. Проблемът е, че трудно ще избягаме с вързани ръце. Продължи Дженифър този път на глас, което означава, че или ще трябва да ги убедим да ни развържат, или да направим опит да избягаме по време на обяда, когато ръцете ни са свободни. Ако направим така обаче, щом дойдат да приберат съдовете, веднага ще открият бягството ни, а ние няма да успеем да се отдалечим на достатъчно разстояние. Но пък си мисля, че ако това е единственият ни шанс в следващите дни, трябва да опитаме. Завърши бодро тя. А какво ще правим, след като се озовем в горите? Попита Брена, представяйки си колко страшно би било да се скитат сами посред нощ. Не знам. Може би най-добре би било да се скрием някъде. Докато престанат да ни търсят. Или да се опитаме да ги заблудим, че сме тръгнали на изток вместо на север. Ако откраднем два от конете им, ще имаме по-голям шанс да им се изплъзнем, макар и да ни бъде трудно да се крием. Само трябва да намерим начин да направим и двете неща едновременно. Да се скрием и да им се изплъзнем. Но как да сторим това? Нямам представа, но трябва да опитаме нещо. Погледът ти се спря на някакъв висок брадат мъж, който говореше с един от рицарите. Що му сети, че го наблюдават, той изведнъж млъкна и съсредоточено се взря в нея. Замислена дълбоко, Дженифър изобщо не го забелязваше. Огньовете горяха, пазачите им събраха съдовете и вързаха отново ръцете им, а двете момичета още не бяха измислили план. Не можем просто да си стоим тук, като някакви послушни пионки, и да чакаме той да ни използва за собствените си цели, избухна Джени, докато лежаха една до друга в тъмното. Трябва да избягаме. А хрум ли ти е какво ще направи вълкът с нас, ако ни хване? Не мисля, че ще ни убие. Уверия по-голямата девойка след известен размисъл. Каква полза би извлякал от нас като заложнички, ако сме мъртви? Татко ще пожелая да ни види, преди да се съгласи да се предаде. И графът ще трябва да ни покаже. Живи и дишащи, защото в противен случай татко ще го направи на нищо, заяви Джени. Хрумна и че е по-добре да мисли за него като графа на Клеймор, отколкото като за черния вълк. Така не и се струваше толкова страшен. Права си, съгласи се Брена и скоро заспа. Минаха обаче няколко часа, преди и сестра страи да направи същото. Макар и да се показваше храбра и уверена пред спътничката си, беше много изплашена. Страхуваше се за Брена, за себе си и за своя клан, и нямаше представа как точно да избягат. Знаеше само, че са длъжни да опитат. Независимо, че графът надали щеше да ги убие, ако ги хванеше, несъмнено имаше и други лоши неща, които можеше да им стори. Представи си мрачното му лице с гъста черна брада и потръпна при мисълта за странните му сребристи очи, в които се отразяваше трепкащата светлина от огньовете предишната вечер. Днес очите му бяха сиви като буреносни облаци, но имаше един миг, когато очите му се бяха спрели на устните й и тяхното излъчване се промени, тази промяна го накара да изглежда по-опасен от когато и да било. Навярно черната му брада, помисли си тя, го правеше толкова страшен, защото прикриваше чертите му. Без тази брада той без съмнение би изглеждал като всеки друг мъж на 35-40. Тя бе чувала да се разказват легенди за него още когато беше на 4 или 5 годинки. Така че той наистина трябваше да е много стар. Дженифър се почувства по-добре при тази мисъл. Само брадата го прави страшен, повтори си тя. Брадата и високият му ръст, както и странните му, сребристи очи. Утрото настъпи, а Дженифър още не бе измислила как да се измъкнат от лагера на вълка. Само ако имахме мъжки дрехи, каза тя въодушевено, щяхме да стигнем много по-лесно до нашата цел. Едва ли ще можем да помолим пазачите да ни дадат назаем, промърмори Брена, след което изведнъж подскочи. Да знаеш само колко ми липсва шиенето. Освен това, винаги мисля по-добре, когато държа игла в ръката си. Мислиш ли, че нашият пазач би ми донесъл игла, ако го помоля много учтиво? Едва ли, отвърна Джени отнесено, взирайки се в мъжете, които обикаляха насам-натам, в изпокъсани дрехи ако някой изобщо се нуждаеше от игла и конец, това без съмнение бяха тези хора. Пък и какво ли би ушила с? Тя замълча и настроението и изведнъж се възвърна. Брена, точно така, напълно си права да поискаш от пазача игла и конец. Изглежда свестен, а и усещам, че те намира за много привлекателна. Защо не го извикаш и не му кажеш да ни донесе две игли? Джени изчака, докато Брена се приближаваше към пазача. Скоро щеше да каже плана си на сестра си. За сега се въздържаше, тъй като лицето на Брена щеше да я издаде, ако се опиташе да излъже. Това е друг пазач. Изобщо не го познавам. Прошепна тя разочаровано, обръщайки се към Дженифър. Да го помоля ли да извика свестния пазач? На всяка цена, с усмивка изрече по-голямото момиче. Юстас беше с Ройс и Стефан и тримата се бяха надвесили над картата на околностите, когато другият пазач го уведоми, че дамите искали да го видят. «Арогантността е безгранична!» – възмути се Ройс. «Не стига, че изпраща пазачите си по задачи, ами и те тичат да изпълнят поръчките й. Прекъсвайки ти радата си, вълкът попита. Предполагам, че си неоката с мръсното лице те изпрати». Сър Лайанъл се ухили и поклати глава. Видях две чисти лица, Ройс, но девойката, която говори с мен, имаше зелени очи, а не сини. О, разбирам, саркастично изрече Ройс, не е арогантността те е накарала да изприпкаш от поста си, а красотата. Какво иска? Не ми каза. Искаше да види Юстас, така рече. Веднага се връщай на поста си и стой там. Кажи да изчака, отсече графът на Клеймор. Ройс, те са само две беззащитни момичета. Напомни му рицарят. Нещо повече, ти не се доверяваш на никого да ги пази, с изключение на Арик и някой от нас. Рече той, имайки предвид елитната лична охрана на Уестморланд, които бяха негови предани приятели. Държиш ги вързани и под стража, все едно са някакви опасни мъже, способни да ни надвият и да избягат. Не мога да се доверя на никой друг с тези жени. Много добре знаеш какво биха направили някои от войниците ми с тях. Той рязко стана от стола си. Омръзна ми да стоя в тази палатка. Ще дойда с теб да видя какво толкова искат. Аз също, обади се и Стефан. Джени видя как графът се приближава към шатрата им, придружен от двамата пазачи и братци. Е, попита Ройс, нахълтвайки заедно с тримата си спътници. Какво има този път? Брена се смути. Паниката стегна гърлото й и тя побърза да каже. Аз, аз бях тази, която поиска да го види. Момичето кимна с глава към пазача. Сърюстъс. Ройс въздъхна нетърпеливо, отмести поглед от Дженифър и изгледа мрачно се И били ми казала защо. Да. Ами добре тогава, кажи ми. Аз, ние. Тя отчаяно погледна Джени, после продължи. Бихме искали много да ни дадете игли и конци. Ройс се вгледа подозрително в човека, който най-вероятно бе измислил някакъв начин да използва иглите, за да му причини нещо лошо. Но днес Лейди Дженифър изобщо не приличаше на себе си. Тя отклони поглед от неговия и наведе глава. И той изпита разочарование, че коражът я е напуснал толкова бързо. Игли? Повтори той намръщено. Да, отвърна Джени. Дните се точат бавно, а ние нямаме какво да правим. Сестра ми Брена предложи да се занимаваме с шиене. Шиене? Повтори Ройс, засрамен, че е поставил тези две девойки под усилена охрана. Лайанъл беше прав, Дженифър бе просто едно младо момиче. Младо, безразсъдно и вироглаво момиче с повече кораж, отколкото здрав разум. Той я беше надценил, само защото никой затворник до сега не се бе осмелявал да го удари. Абе, вие къде си мислите, че се намирате? в салона на кралицата. Тук нямаме никакви. А -а -а! Той се чудеше как се казваха у нези неща, върху които жените се занимаваха с шиене по цял ден. Гергефи, подсказа му Дженифър. Да, Гергефи. А някакви подплатени рамки? Попита девойката, едва сдържайки смеха си. Не, отряза я Ройс, не може да няма нещо, върху което да можем да използваме иглата и конците не се отказваше голямата дъщеря на лорд Мерик. Ако нямаме какво да правим, направо ще полудеем тук. Няма никакво значение какво ще шием. Ако имате нещо, което трябва да се закърпи. Той рязко се обърна, изпълнен с съмнения, озадачен, но и приятно изненадан. Предлагате доброволно да шиете за нас. Е, не исках да. Джени се опита да имитира израза на невинно изумление, изписано на лицето на сестра й защото в лагера има достатъчно работа, с която не биха се справили и сто шивачки за една година. Каза Ройс и в същия момент му хрумна, че девойките трябва да заработват по някакъв начин храната си. Обръщайки се към Готфри, той рече. Виж какво можеш да направиш по въпроса. Брена гледаше слисано и не можеше да повярва в случващото се. Какво стана? Невинното й предложение доведе до там, че да започнат да помагат на врага си. Джени се стараеше с всички сили да изглежда оплашена, но в момента, когато четиримата мъже си тръгнаха, погледна сестра си, а очите й блестяха от въодушевление. Току-що преодоляхме две от трите пречки към бягството ни. Ръцете ни ще бъдат развързани и ще можем да се предрешим. Да се предрешим, започна Брена, но още преди сестра й да отговори, очите й се разшириха от осенилото я прозрение и тя се засмя. Мъжки дрехи изкикоти се русата девойка. И той сам ни ги предложи. За по-малко от час в палатката им се издигнаха три планини, две от скъсани дрехи и една от съдрани от деяла и пелерини, принадлежащи на войниците на вълка. Двете момичета се захванаха за работа и продължиха до късно през нощта, напрягайки очи под трепкащата светлина на свеща. Вече бяха закърпили дрехите, които щяха да им послужат за бягството и ги бяха прибрали на страна права си, каза Брена, докато сгъваше една от ризите на графа, която вече имаше череп с кръстосани кости, избродирани на гърба. Изобщо няма да забележи, като я облече. Джени се засмя. Мислех си за Макверсън. Продължи се страй. Май няма да се наложи да се омъжваш за него в крайна сметка. Защо смяташ така? Защото татко без съмнение ще уведоми веднага крал Джеймс. А може би даже и папата, че сме били отвлечени от абатството – а това ще вдигне такъв шум, че крал Джеймс веднага ще изпрати войници в замъка Америк. Абатството е неприкосновена територия и ние се намирахме под закрилата му. А щом крал Джеймс ни се притече на помощ, за какво ни е кланът на Макферсън? Очите на Дженифър се озариха за миг от пламъка на надеждата, но после помръкнаха. Не мисля, че се намирахме на територията на абатството, когато ни отвлякоха. Татко няма да знае това така че ще приеме, че сме били. Както и всички останали според мен, Ройс бе застанал пред шатрата си и се взираше в малката палатка на края на лагера, където държаха двете заложнички. Юста тък му беше сменил Лайанъл и сега стоеше на стража. Слабата светлина от свеща, озаряваща вътрешността на палатката, говореше, че момичетата са още будни. Сега в относителното спокойствие на лунната нощ той призна пред себе си, че беше отишъл при заложничките, тласкан от известно любопитство. Щом разбра, че лицето на Дженифър вече е чисто, веднага му се прииска да го зърне. Сега пък бе любопитен какъв точно е цветът на косата й. Съдейки по извитите и вежди, трябваше да я е кестенява, докато сестра й определено беше руса, но Бренда Мерик изобщо не го интересуваше. За разлика от Дженифър, тя очевидно бе чувала обичайните истории за отвратителните зверства, които уше извършил, но явно не се боеше от него, както се страхуваха повечето мъже. Коражът и решителността й бяха едни от най-интригуващите й черти. Ами очите й, тези големи пленяващи очи с цвят на дълбоко наситено синьо, които го караха да си мисли за кадифе. Удивителни очи. Именно те го бяха накарали да поиска да види лицето й. Е, не беше изключителна красавица, но когато го погледна днес в палатката, остана зашеметен. Скулите й бяха високи и деликатно изваяни, кожата й бе гладка като алабастър, но следто й беше малко. В контраст с тези нежни черти малката й брадичка излъчваше опоритост и премота, а когато се усмихнеше, на страните й се появяваха две тръпчинки. Прекъсвайки мислите си за устните на Дженифър Мерик, Графът вдигна глава и погледна въпросително към Юстас. Разбрал безмълвния му въпрос, рицарят се обърна към него, така че огънят да осветява чертите му и взе да прави такива движения с дясната си ръка, като че ли шиеше. Ясно. Стори му се малко странно, че девойките продължават да се занимават с това в този късен час. Доколкото знаеше, жените са знатно потекло, шиеха разни работи за своите семейства и домове, но винаги оставяха кърпенето на слугините. А може би, предположи, докато гледаше сянката на Дженифър зад стената на палатката, знатните жени се занимаваха с това и когато се чувстваха отекчени. Едва ли обаче посред нощ и то на слабата светлина от свеща. Колко работливи само бяха дъщерите на лорд Мерик, помисли си той с месица от сарказъм и неверие. Колко мило беше от тяхна страна да предложат помощта си на своите похитители, като закърпят съдраните им дрехи, колко щедро, колко подозрително. Особено по отношение на лейди Дженифър Мерик, чието неприязан и враждебно отношение бе изпитал прекрасно на свой гръб. Ройс се отправи към палатката на девойките. Докато минаваше покрай изтощените от битката войници, спящи по земята, завити в пелерините си, прозрението изведнъж го осени. Той сподави рогътнята си и ускори крачка. Точно така. Без съмнение те повреждаха по някакъв начин дрехите, които им бяха предоставени за кърпене. Брена за малко да изкрещи, когато вълкът рязко отметна покривалото на входа и на хълта в палатката. Джени обаче едва трепна, след което се изправи, а на лицето й бе изписано подозрително любезно изражение. Да видим каква работа сте свършили, рече той, а взорът му се местеше трескаво от Брена към Дженифър и обратно. Покажете ми. Добре? съгласи се по-голямото момиче и остави ризата, с която се занимаваше в момента. Протягайки се към купчината дрехи, които възнамеряваха да облекат, тя взе един дебел вълнен панталон и му го подаде, посочвайки току-що защитата дупка отпред. Напълно озадачен, Ройс се взря в почти невидимия здрав шеф, който момичето бе направило. Вярно, че беше горделива, вироглава и високомерна, каза си рицарят, но освен това беше и дяволска добра шивачка. «Одобрявате ли свършеното от нас, милорд?» Запита тя с усмивка. «Ще запазим ли работата си?» Ако тя беше някоя друга, а не надменната дъщеря на неговия враг, той веднага щеше да я вдигне във въздуха и да я разцелува от радост за помощта й, която идваше тъкмо на време. «Свършили сте страхотна работа», признаем той. Отправи се към изхода, но изведнъж се обърна и каза на хората ми им е студено, одеждите им са изпокъсани и неподходящи за задаващото се сурово време. Те ще се зарадват, когато им кажа, че дрехите им са закърпени и поне стават за носене, докато пристигнат зимните облекла. Джени изобщо не очакваше подобни думи от неговата уста. Чувстваше се малко неловко от дребната проява на човечност от негова страна, но въпреки това му се усмихна мило. Когато той излезе, Брена въздъхна. Ох! някак си. До сега изобщо не мислех за мъжете тук като за хора, каза тя. Сестра и обаче отказваше да признае, че и тя мислеше по същия начин. Те са наши врагове. Напомни на Брена и на себе си. Врагове на нас, на татко и на крал Джеймс. Дълго след като светлокосото момиче бе заспало, Дженифър лежеше будна, мислейки си за утрешното им бягство, както и за всички неща, които можеха да се случат, добри или лоши пета глава. Скрежът и скреше в тревата, озарен от първите лъчи на изгряващото слънце. Джени стана тихичко, като внимаваше да не събуди Брена. Обмислила всички възможности, тя бе стигнала до най-добрия възможен план и в момента бе настроена доста оптимистично за бягството. «Време ли е?» – прошепна Брена, а гърлото й се бе свило от страх, докато наблюдаваше как сестра и намъкнала вече вълнен панталон – мъжка риза и кожен жакет, се загръща с широкото манастирско на метало. То трябваше да прикрие дегизировката им, докато пазачите ги отвеждаха в гората, където им беше позволено петминутно единение. Време е! Усмихна и се Джени окоръжително. Брена беше пребледняла, но въпреки това стана и започна да се облича с треперещи ръце. Бих искала да не съм такава страхливка, каза тя, докато се мъчеше да се напъха в жакета си. Изобщо не си страхливка, уверя Джени. Ти просто се тревожиш прекалено много за евентуалните последици от всяка твоя постъпка. Всъщност, добави докато завързваше връзките на яката на ризата й. Даже си по-храбра от мен. Ако аз бях толкова притеснена за последствията, колкото си ти сега, никога нямаше да имам коража да направя нещо. Къде е шапката ти? Брена я е посочи, Джени я взе и я пъхна в панталона й същото бе направила и със своята. Това беше един от най-важните аксесуари, без шапките нямаше да могат да прикрият дългите си коси. Слънцето се изкачи по-нависоко в небето и девойките зачакаха с нетърпение момента, в който изполинат щеше да се появи, за да ги придружи до дърветата. И запомни, прошепна Дженифър на сестра си, когато свалиш на металото си, скри го добре под храстите. Надеждата ни се крепи на това, че те ще търсят две монахини, а не две момчета. Ако забележат на металата ни, ще ни хванат още преди да сме напуснали лагера. Брена кимна и нервно преглътна. След като се отървеш от на металото, не отделяй поглед от мен и се движи безшумно през хръсталаците. Не гледай и не слушай нищо друго. Когато разберат, че сме избягали, ще започнат да крещят, но не трябва да обръщаш никакво внимание на това, Брена. Няма защо да се боиш. Няма, обеща русата девойка, а очите й се бяха ококорили от страх. Ще останем в гората и ще се насочим към южния край на лагера, където държат конете. Преследвачите ни няма да очакват да се върнем, те ще ни търсят в противоположната посока, някъде из горите. Когато се приближим до конюшните, ти стой в гората. Аз ще отида сама и ще се върна с два коня. Който и да е на стража сутринта – ще ни търси вместо да стои при животните. Бренък имаше безмълвно, и Джени си помисли как най-добре да изрази останалото, което трябваше да й каже. Знаеше, че нямаше да е лесно да я убеди да продължи сама, ако нещо се случи с нея. Слушай! започна по-голямата дъщеря на Мерик ако се наложи да се разделим Не! прекъсна я сестрай Няма! В никакъв случай и слушай ме прошепна Джени толкова строго, че Брена веднага млъкна. Ако се разделим, трябва да си наясно с плана, за да мога да те. Настигна по-късно. Брена кимна неохотно, сестра и пое треперещите и ръце в дланите си и ги стисна силно, опитвайки се да предаде част от коража си на русото девойче. Север е по посока на онзи висок хълм. Сещаш ли се? Да. Добре. След като си осигурим коне, ще се движим из гората все на север, докато стигнем този хълм. Щом го превалим, ще поемем на запад, но ще продължаваме да се придържаме към гората. Когато забележим път, можем да го следваме паралелно, но в никакъв случай не излиза и на открито. Клеймор със сигурност ще изпрати някого, който да наблюдава пътищата, обаче ще търси две монахини от белкъргското абатство, а не две момчета. Ако имаме късмет, можем да срещнем пътници, и да се присъединим към тях. Така няма да се набиваме толкова на очи и ще увеличим шансовете си за успех. Брена преглътна с усилие. И още нещо. Ако ни разпознаят и започнат да ни преследват, тръгвай към гората. Аз ще се помъча да ги заблудя и да ги поведа в друга посока, далеч от теб. Ако ме хванат, ще трябва да продължиш сама. Нямам никаква представа къде се намираме сега. Предполагам, че е някъде на границата с Англия. Когато стигнеш до някое село, питай, кой е пътят за Белкърк. Не мога да те оставя. Проплака Брена. Трябва, за да можеш да доведеш татко и хората от нашия клан да ни спасят. Лицето на Брена се поживи малко, когато разбра, че така само ще помогне на сестра си, а няма да я изостави в бедата. Джени се усмихна окоръжително. Сигурна съм, че до събота ще бъдем заедно в Мерик. В замъка очуди се русата девойка. Няма ли да бъде по-добре да останем в абатството и да изпратим някого да уведоми татко, какво се е случило? Ако искаш, ти можеш да останеш там. Аз обаче ще помоля майка Амбро за охрана, така че да мога да продължа към къщи. Навярно татко ще си мисли, че ни държат за заложници. Ето защо трябва да стигна при него възможно най-бързо, преди да се е съгласил с условията на Уест Морланд. Освен това, имаме ценни наблюдения с колко мъже разполагат тук, какви оръжия имат. Само ние знаем отговорите на тези въпроси. Брена кимна, но това не беше единствената причина Дженифър да иска да се върне в замък Америк. И двете добре го знаеха. Повече от всичко тя жадуваше да направи нещо, с което да накара баща си и хората от клана и да се гордеят с нея. И това беше нейната златна възможност. Ако успееше, тя искаше да бъде там, за да види реакцията им. Стъпките на пазача оттекнаха отвън и Джени решително се изправи. Брена също се надигна, но изглеждаше така, сякаш я чакаше сигурна смърт. «Добро утро!» – каза приветливо по-голямото момиче, докато сър Гудфри ги придружаваше до дърветата. «Чувствам се така, сякаш не съм мигнала цяла нощ». Сър Гудфри, мъж на около 30 години, и хвърли особен поглед – може би защото тя никога не го бе заговаряла преди. След което и каза. Не сте спали много тази нощ, палатката ви светеше докъсно. Влажната трева заглушаваше стъпките им. Прозявайки се широко, Дженифър рече. Сестра ми е малко уморена. Ще бъде много мило от ваша страна, ако ми отпуснете една-две минутки повече, за да се освежим край потока. Той изгледа с месица от подозрение и несигурност, след което кимна. 15 минути. Не повече. Но трябва да виждам главата на поне една от вас. Той застана на края на гората, а очите му, Дженифър, бе сигурна в това, виждаха само върха на главите им. До сега никой от пазачите им не беше проявявал похотливото желание да ги наблюдава разсъблечени, за което тя бе особено благодарна. Дръж се спокойно, нареди на Брена, докато се приближаваха до потока. Щом стигнаха до него, Джени пристъпи до водата, след което застана под ниския клон на едно дърво. Водата е много студена, брена, извика тя, така че пазачът да може да я чуе, надявайки се той да не изпита желание да се приближи. Докато казваше това, беше застанала точно под дървото и бързо бе свалила на металото и покривалото си за глава, подканвайки брена да стори същото. Щом ми двете бяха готови, Джени се наведе ниско, вдигайки булото си във въздуха, създавайки иллюзията, че то продължава да е на главата й, след което го закачи на клона над нея. Брена направи същото. Две минути по-късно момичетата бяха натикали на металата си под храстите и сега ги засипваха с шума, клонки и пръст. Джени извади носната си кърпичка, направи знак на Брена да не издава никакъв шум, след което се запрокрадва надолу по течението на потока в посока. Обратна на тази, в която възнамеряваха да поемат. Когато се отдалечи на 15 на метра, тя закачи бялата кърпичка на един храст. Все едно е бе загубила по време на бягството, после се върна при сестра си. Това трябва да ги заблуди и да ни даде повече време, прошепна тя. Двете момичета се огледаха една друга, и Брена поправи шапката на Дженифър, нахлупвайки я по-ниско и прибирайки един непослушен червено-златист кичур. Усмихвайки се окоръжително, по-голямото момиче хвана за ръката плахата си спътничка и я поведе между дърветата, молейки се Готфрид да не ги повика преди да са изтекли 15-те минути, които им беше обещал. Не след дълго те вече се намираха около заграденото място, служещо за конюшня. Стой тук и не мърдай, каза Дженифър на сестра си и се огледа за пазача. Видя го в далечния край на загражденията, легнал на земята. Очевидно продължаваше да спи. Тя се обърна към Брена. Стражът е заспал. Ако се събуди и ме хване, следва и плана ни пеша. Движи се само из горите към онзи хълм там. Без да изчака отговора на русата девойка, по-голямата дъщеря на лорд Мерик започна да пълзи напред. В края на гората се спря и се огледа. Лагерът още не се беше пробудил към живот. Пазачът се поразмърда в съня си, докато Джени развързваше два доста буйни коня, след което ги хвана за юздите и ги поведе към дърветата. Штом стигна до мястото, където я чакаше сестра и предаде поводите на едното животно на нея и двете момичета навлязоха навътре в гората. Нападалата влажна шума заглушаваше тропота на копитата. Когато стигнаха до едно повалено дърво, девойките го използваха, за да се качат по-лесно на гърбовете на конете. Вече препускаха към хълма, когато за тях се разнесоха разтревожени викове бягството им беше разкрито. И двете бяха превъзходни ездачки, ето защо липсата на седла и стремена, макар и да предизвикваше известни неудобства, за да се задържат на гладките гърбове, трябваше с всички сили да се притискат с бедра и колене към телата на животните, а те възприемаха това като сигнал за галоп. Не им пречеше особено. Тък му бяха спрели за малко, за да може Дженифър да се ориентира на фона на слабата слънчева светлина, проникваща през преплетените корони, когато тя внезапно попита «Брена, помниш ли легендите за Вълка? Не се ли разправеше, че името на коня му е Тор и че е най-бързият жребец в страната, както и най-пъргавият? Скандинавски бог на грамотевиците, бележка на преводача, май да!» Отвърна се Страй и те отново подкараха животните сред гъстите дървета. Не си ли чувала, че е черен като греха, а на челото си има бяла звезда? Да. А моят кон има ли такава звезда? Русото момиче кимна. Дженифър се засмя. Брена. Откраднала съм коня на черния вълк. Откраднала съм Тор. Ушите на жребеца потрепнаха при споменаването на името му, а по-малката от сестрите забрави тревогите си и избухна в смях. Може би това обяснява защо бе завързано делно от другите. Добави весело Дженифър а очите й се плъзнаха по стройната осанка на благородното животно. Както и защо се движеше много по-бързо от твоя кон, когато напускахме лагера. Тя се наведе напред и го потупа по шията. Какъв красавец си само! Продума, без да тъй никаква злоба към жребеца. Само към предишния му собственик. Ройс. Готфри стоеше в палатката на вълка. Дълбокият му глас бе изпълнен с огорчение, а загорялото му лице бе зачервено от смущение. Жените а, а, а избягаха преди около 40 минути. Арик, Юста си и Лайонел сега претърсват гората. Графът на Клеймор замръзна с ръка, протегната за ризата му, а на лицето му бе изписан почти комичен израз на неверие, докато се взираше в най-свирепия от рицарите си. «Какво?» – попита той. «Да не би да се опитваш да ми кажеш, че си оставил две наивни момичета да те надхитрят», той грабна ризата от купчината дрехи, които девойките бяха закърпили предишната нощ, опита се да напъха ръката си в нея, след което се втренчи очудено, когато видя, че дланта му не може да мине през очевидно зашития край на ръкава. Той изруга, взе друга риза и тък му пъхна ръката си в нея, когато целият ръкав се отдели от рамото. Кълна се в Бога, процеди през зъби той. Само да ми падне тази синеока вещица, щея. Захвърляйки тази риза, накрая се приближи до раклата си и взе една чисто нова. После препаса късия си меч и се обърна към Готфри. Покажи ми къде си ги видял за последен път. Там в гората, рече рицарят. Ройс, добави докато посочваше мястото, където двете покривала за глава продължаваха да висят от клоните. Нали? Няма нужда и останалите мъже да научават за това, а... Вълкът се поразвесели. Той изгледа Едрия мъжага и веднага си даде сметка, че гордостта му сериозно е наранена от случилото се. Няма нужда да вдигаме тревога, каза Ройс, а погледът му шареше между храстите и дърветата. Лесно ще ги намерим. Един час по-късно той вече не беше толкова сигурен в това, а веселото му настроение бе заменено от гняв. Имаше нужда от тези жени като заложнички. Те бяха ключът, който щеше да отвори портите на Мерик без излишни кръвопролития и загуба на ценни бойци. Петимата мъже претърсиха гористия участък, насочвайки се в източна посока, подлъгани от кърпичката на Дженифър, но когато не успяха да открият никакви следи от момичетата, Рой заключи, че си неоката девойка. Най-вероятно е оставила бялото парче плат с цел единствено да ги заблуди. Следван от и Ярик, Ройс Уест Морланд се приближи до висящите покривала на клона и рязко ги смъкна оттам. Дай тревога и събери отряд, който да претърси всеки сантиметър от горите, нареди той. Без съмнение, те се крият някъде в гъсталака. Бързо ще ги намерим. Да, но мина цял час. После два, докато накрая стана следобед. Ройс стоеше на брега на потока и се взираше мрачно в обраслите с дървета възвишения на север. Към него се приближи Стефан и го попита. Как мислиш, дали са се насочили към онзи хребет? Не могат да стигнат до там пеш. Отвърна вълкът. Изпратил съм хора да патрулират по пътищата, в случай, че са избрали обиколен маршрут. Разпитват всеки пътник, когато срещнат, но никой не е виждал две млади жени. Един селянин видял две момчета, които яздали към хълмовете, и това е всичко. Където и да се намират, ще се изгубят – ако са тръгнали към възвишенията, замислено отбеляза Стефан. Не е достатъчно светло, за да се ориентират, освен това не знаят и къде се намират, за да решат в каква посока да поемат. Братът на Рой смлъкна за момент, после го погледна право в очите. Когато оставях коня си тази сутрин, се зачудих дали не си решил да излезеш сам на лов тази нощ. Защо? Стефан се поколеба, защото знаеше какво означава за Рой смогъщия черен кон. Всъщност, подвизите на Тор на бойното поле бяха почти толкова легендарни, колкото и тези на ездача му. Една знатна дама от Кралския двор веднъж бе казала, че ако Ройс Уест Морланд и отделеше половината от вниманието, което обръщаше на своя кон, би се почувствала много щастлива. А черният вълк бе отговорил с типичния си сарказъм, че ако тя притежаваше половината от предаността и добротата на този кон, веднага щял да се ожени за нея. Нямаше човек в армията на Хенри, който би се осмелил да яхне тор, което означаваше, че някой друг го е взел. Ройс? Графът на Климор се обърна към брат си, когато долови колебанието в гласа му, но вниманието му бе насочено другаде. Той се взираше в земята до краката на Стефан, където се издигаше някаква подозрителна купчина, покрита с листа и клони. Той е разрита с върха на бутуша си и тогава го видя точно нова сиво, характерно за монашеските на метала. Вълкът се наведе и сграбчи дрехата точно когато Стефан добави. Тор не е при другите коне. Навярно момичетата са го взели, без пазачът да забележи. Ройс бавно се изправи, стиснал зъби, докато гледаше захвърлените одежди, след което изсъска. Търсим две монахини, които се движат пеша. Всъщност трябва да търсим двама мъже, които яздят моя кон. Рогайки, той се отправи към лагера. Стефан го следваше по петите. Когато мина по край, палатката на заложничките метна вътре на металата с жест на отвращение и гняв, след което се насочи към мястото, където държаха конете. Пазачът, който стоеше на стража, отдаде чест, след което понечи да отстъпи назад, когато забеляза и роста в погледа му. Твърде късно. Вълкът го сграбчи за кожения жакет и го вдигна във въздуха. Кой беше на стража тази сутрин? А, -а, -а? Аз, Милорд! Напускал ли си поста си? На, на, не, Милорд! Извика той. Знаеше какво е наказанието за това смърт. Ройс го пусна на земята с отвращение. След няколко минути, един отряд от 12 мъже на чело с Ройс и Стефан препусна по пътя, насочвайки се на север. Когато стигнаха подножието на възвишенията, вълкът разпореди част от мъжете да претърсят околностите на хълмовете а той заедно с Стефан. А Рик и още петима души се заискачваха нагоре. Когато превалиха билото, препуснаха с бясна скорост надолу, докато не стигнаха до северния път. Той се разклоняваше на две, на северо и на северозапад. Ройс даде знак на хората си да спрът и се замисли по кой ли път биха тръгнали момичетата. Ако не беше проклетата кърпичка, която ги бе заблудила, веднага щеше да тръгне на северозапад. запад при това положение обаче не можеше да изключи възможността девойките да се избрали по-дългия, но за сметка на това по-сигурен път на северо -исток. Въпреки всичко продължаваше да се съмнява, че те знаят в коя посока се намира замъкът Мерик. Погледна небето. След по-малко от два часа щеше да започне да се здрачава. Северо-западният път, освен че беше по-кратък, бе и доста по-труден за нощен преход. Две оплашени жени, макар и преоблечени като мъже, по-скоро биха избрали по-лесния и безопасен маршрут, дори и да удължаваше пътешествието им. Взел това решение, Рой си спрати Арик и останалите мъже да претърсят 30 на километра от него. От друга страна, подобна арогантна и дръска вещица, като синеоката дъщеря на лорд, Мерик би се осмелила на всичко, за да постигне целта си. Той пришпори коня си и даде знак на Стефан да го последва. Спомни си колко учтиво и бе благодарил за закърпването на дрехите им предната нощ и колко нежно му се бе усмихнала Дженифър, когато прие благодарността му. Тя не знаеше, що е страх. Все още. Но когато я хванеше, тази нахалница щеше да разбере какво означава това. Щеше да се научи да се страхува от него. Като си подсвиркваше весело, Дженифър сложи още съчки в уютно пръщящи огън, който бе запалила с помощта на кремъка, получен предната вечер заедно с свещите. От гъстата гора долетя далечен вой и момичето си заподсвирква още по-силно, прикривайки страха си зад усмивката, с която окоражаваше Брена. Заплахата от дъжд бе отминала и сега над тях небето беше обсипано с безброй звезди и украсено с голяма златна луна, за което Джени беше безкрайно благодарна. Дъждът бе последното нещо, от което се нуждаеха. Непознатият звяр отново нададе вой и брена се загърна по-плътно в конския чул. Джени, прошепна тя. Какво беше това? Онзи бухал, дето го чухме преди малко ли. На мен поми прилича на вълк. Дори и да не е бухал. Започна да я успокоява Дженифър. Нито един див звяр няма да посмее да се приближи до огъня. Гарик, кармайкъл ми каза това една нощ когато тримата се връщахме от Абърдин и силният сняг ни принуди да спрем да лагеруваме на открито. Той запали огън и ни каза точно това на нас, Беки. Мисълта за огъня не спираше да безпокои по-голямата девойка. Чудеше се кое крие по-голям риск – да се изложат на опасността да ги видят или да бъдат нападнати от вълци. Макар и да се намираха на стотици метри от пътя, не можеше да се отърси от усещането, че преследвачите им ще забележат огъня и ще ги хванат. Опитвайки се да прогони тези неприятни мисли от главата си, тя подпря брадичка на коленете си и се загледа втор. Виждала ли си някога по-прекрасно животно? Когато го яхнах за пръв път, си помислих, че ще ме хвърли на земята, но после той сякаш усети неотложната ни задача и се поуспокои. През целия ден, ей това е най-странното. Той като че ли разбираше всяко нещо, което исках от него, без да се налага да го побутвам, или да го насочвам. Представи си само колко ще се зарадва татко, когато се завърнем не само живи и невредими, но и с коня на вълка. Не можеш да си сигурна, че това е неговият кон, рече Брена. Естествено, че е неговият, гордо заяви Дженифър. Точно такъв е, какъвто го описват менестрелите в песните си. Освен това се обръща към мен, когато произнасям името му. Тя изрече тихичко тор и животното веднага надигна красивата си глава, поглеждайки я с очи, чиято интелигентност изглеждаше почти човешка. Видя ли сега? Брена кимна. Джени, прошепна отново тя. Защо според теб ти си толкова смела, а аз съм толкова плаха? Защото, отвърна се страй, нашият Бог е справедлив и е решил, че след като ти си получила цялата красота, трябва да уравновеси малко нещата, като ми даде нещо друго в замяна. О, но, започна русокосото момиче, но изведнъж млъкна, когато големият черен кон вирна глава и изцвили пронизително в нощта. Скачайки мигновенно на крака, Джени се втурна към Тор и сложи ръка на муцуната му, опитвайки се да го успокои. «Бързо изгаси огъня, Брена!» – прошепна тя. «Използвай одеялото!» Сърцето на по-голямата дъщеря на Мерик заби очестено. Тя се вслуша напрегнато за някакъв звук, издаващ присъствието на преследвачите, но не успя да долови нищо. Независимо от това обаче, усещаше, че са наблизо. «Слушай ме, Брена!» Обърна се към сестра си. Веднага, що мяхна Тор, развържи коня си и го опусни в гората, някъде натам. Тя посочи с ръка. После се скри и зад падналото дърво. Остани там и не издавай нито звук, докато не се върна. Като каза това, Дженифър стъпи на един дънер и се качи на гърба на Тор ще тръгна към онази височина. Ако дяволският граф е там, той ще започне да ме преследва. И... Брена! Добави развълнувано. Ако ме хване и не се върна, поеми по пътя към абатството и следвай нашия план. Помоли татко да дойде да ме спаси. Ама! Прошепна Брена, вцепенена от ужас. Направи това, което ти казах. Моля те! И Джени подкара тор между дърветата, вдигайки колкото се може повече шум, за да отвлече вниманието на преследвачите от сестра си. «Ей там!» – извика Ройс на Стефан, сочейки тъмния силует, движещ се нагоре към хребета. Те мигом пришпориха конете си в тази посока. Не след дълго стигнаха до мястото, където девойките бяха решили да прекарат нощта. Миризмата на наскоро загасен огън накара Ройс и Стефан да се спогледат и по-големият брат каза. Претърси наоколо. Вероятно ще откриеш по-младото момиче някъде тук. След това препусна нагоре към хребета. Добра ездачка е, дяволите да я вземат. Помисли си почти с възхищение, докато гледаше как малката фигурка отпред се носи стремително, привела се над шията на Тор. Инстинктивно усещаше, че преследва именно Джени, а не боязливата и сестра, както усещаше, че конят отпред е Тор. Черният жребец препускаше с всички сили, но и най-бързият кон не можеше да навакса времето, което бе изгубил, докато Дженифър го караше да заобиколи едно голямо препятствие вместо да го прескочи. Очевидно липсата на седло я бе накарала да постъпи по този начин. Ако конят направеше твърде висок скок, имаше голяма вероятност тя да падне от гърба му. Ройс вече бе намалил дистанцията помежду им на 50 на метра, когато забеляза, че Тор изведнъж се отклонява от пътеката, по която се движеше, и отказва да прескочи едно паднало дърво, сигурен знак, че усеща опасността и се опитва да предпази себе си и ездача си от нараняване. Вик на ужас се изтръгна от гърдите на графа, след като напрегна взор в мрака и видя, че отвъд поваленото дърво има стръмна урва. «Дженифър, не дей!» – изкрещя той, но тя не обърна никакво внимание на предупреждението му. Изплашена, тя заби пети в хълбоците на животното, пришпорвайки го до краен предел, след което Тор направи огромен скок. Писъкът на Дженифър процепи тишината на нощта, почти в същия момент, когато тя изгуби равновесие и се хлъзна от политащия във въздуха кон, хващайки се за миг за развятата му грива, преди да се строполи върху поваленото дърво. После се чу друг звук. Оттупването на едро животно в камъните на стръмната урва, където то започна да се търкаля надолу към смъртта си. Дженифър тъкмо се изправеше несигурно сред клоните на падналия ствол, когато Ройс скочи в движение от коня си и отиде до ръба на пропаста. Тя отметна косата от очите си и видя, че пред нея няма нищо, освен чернота и ефирен нощен въздух. Преследвачът и бе застанал на ръба на урвата и се взираше в нейните дълбини, а лицето му изглеждаше по-твърдо от гранит. Девойката бе толкова шокирана и объркана, че не направи и най-малкият е опит да се възпротиви, когато той я стисна болезнено за ръката и я поведе надолу по стръмния склон. За известно време Джени не можеше да разбере защо я влачат по урвата, но после си припомни случилото се. Тор, той търсеше Тор, даде си сметка тя, и погледа ти се зарея по назъбения терен, молики се отчаяно красивото животно да не е пострадало много. Забеляза го почти едновременно с Ройс. Неподвижен черен силует, лежащ само на няколко метра от основата на скалистия склон, който беше сложил край както на скока му, така и на живота му. Ройс внезапно пусна ръката й и Джени остана на мястото си, вцепенена от огризения и мъка за красивото животно, за чиято смърт бе отговорна. Като насън момичето, видя как най-свирепият английски войн коленичи до мъртвия кон. Гали лъскавата му черна козина и изрича нещо, което тя не можеше да чуе. От очите й бликнаха сълзи, но когато Ройс се изправи и я погледна, паниката бързо измести мъката й. Инстинктите я караха да побегне, но не беше достатъчно бърза. Той я е сграбчи за косата и я дръпна рязко назад. Проклета да си, просъска графът, а очите му плъмтяха от ярост. Конят, който току-що загина заради теб, беше по-храбър и по-верен от повечето мъже, живели някога на този свят. Бе толкова предан, че сам те остави да го убиеш. Тагата и ужасът, изписани на лицето й, изглежда, ни най-малко не трогваха похитителя й. Той знаеше, че отвъд това дърво няма нищо друго, освен пропаст, предупреди те за това и въпреки всичко ти позволи да го изпратиш на сигурна смърт като че ли усещайки, че не може да се контролира повече, той я стисна здраво за китката и я повлече нагоре по каменистия склон. Джени осъзна, че причината да я вземе със себе си тук долу беше опасението му да не би да се опита да избяга с другия кон. Тя обаче бе до толкова зашеметена, че надали би се опитала да стори това. Сега, докато съзнанието й се избистряше, девойката съзря нова възможност. Графът тък му я вдигаше на коня, когато тя грабна поводите и се опита да пришпори животното. Планът ти обаче се провали, понеже Ройс се метна без особени усилия на седлото, обгръщайки талията на Дженифър в желязна хватка, която едва и позволяваше да диша. «Само пробвай още нещо», – прошепна той в ухото й. «Само направи още нещо, което да ме ядоса», – добави е хидно. «И ще те накарам да съжаляваш за това през остатъка от живота си». Разбрали? Той подчерта въпроса си, затягайки още повече стоманената си хватка. Да, изохка Джени и натискът върху диафрагмата и понамаля. Притайна зад падналото дърво, където Джени бе казала да се скрие, свита на кълбо и трепереща от страх, Брена наблюдаваше как Стефан Уестморланд язди сечището, водейки за поводите нейния кон. От позицията си можеше да види само краката на мъжа и двете животни. Трябваше да избяга навътре в гората, помисли си изплашено тя. Но тогава имаше голяма вероятност да се изгуби. Пък и Джейни бе наредила да стои тук, каквото и да стане, а Брена се доверяваше напълно на сестра си. Мъжът се приближи до загасения огън, разрови тлеещите въглени с върха на бутуша си и девойката почувства инстинктивно, че очите му се взират съсредоточено в тъмните храсти, където се бе притаила. Той тръгна към скривалището й, сърцето й заби лудо, задъхваше се. Притиснала ръка до устата си, Брена се мъчеше с всички сили да потисне кашлицата, която веднага щеше да я издаде, докато се взираше с нямо ужас в бутушите му на няколко сантиметра от нея. «Е, хайде!» – извика той. «Излезте оттам, милейди!» Добре се погонихме, но преследването вече свърши. Надявайки се, че това е капан – и че той всъщност не знае къде се намира тя, девойката се притисна до поваления ствол. Добре тогава, въздъхна Стефан. Предполагам, че сам ще трябва да ви измъкна оттам. Той се наведе ниско и в следващата секунда една голяма ръка се стрелна между клонките, зашари насам-натам и накрая се спря върху бюста на Брена. Възмущение и ужас обхванаха девойката, а пръстите се разтвориха и пак се сключиха на гърдите й сякаш мъжът се опитваше да разбере какво всъщност е напипал. После той рязко отдръпна ръката си, очевидно засрамен, след което сграбчи по-малката сестра за ръката и я измъкна от укритието й. «Виж ти!» – каза Стефан усмихнато. «Май съм хванал горска фея!» Брена нямаше коража на Джени и не се хвърли отгоре му, опитвайки се да го удари, охапе или издере, както би направила сестра и в този случай. Само го гледаше намръщено, докато той я слагаше на коня й, а после възсядаше своя, без да изпуска поводите на нейното животно. Щом излязоха от гората на пътя, русата девойка отправи отчаяна молитва към Бога поне Джени да е успяла да се измъкне невредима, след което погледът й случайно се насочи към хребета на хълма. Сърцето й се сви, когато забеляза Джени да се приближава към тях, възседнала коня на черния вълк, а той самият бе нея. Стефан насочи коня си към тях и попита: Къде е Тор? Мрачното лицето на Ройс обаче му подсказа истината, преди брат му да успее да каже: Мъртъв е. Гневът на Ройс нарастваше с всяка изминала минута. Освен дълбоката тъга от загубата на Тор, той усещаше ужасно умора, непоносим глад и неистова ярост, понеже това малко момиче. Той бе твърдо убеден в невинността на Брена, с червена коса. Бе се умяло да надхитри опитния си пазач, да предизвика смут сред половината му войска и да му загуби цяло денонощие, принуждавайки го да я преследва из Но това, което го вбесяваше най-много, беше нейната непреклонна воля, несломим дух и предизвикателно държание. Тя бе като някакво разглезено дете, което за нищо на света няма да признае вината си, като се разплаче. Когато стигнаха лагера, всички глави се обърнаха към тях и хората се поуспокоиха, но никой не се зарадва на повторното пленяване на заложничките. Обстоятелството, че двете пленнички бяха успели да избягат, беше повод за смущение и размисъл, а това, че бяха жени, бе направо унизително. Ройс и Стефан се приближиха до конюшнята и по-големият брат скочи от коня си, след което свали и Джени. Тя се запъти към палатката, къде го ги държаха, но той я е дръпна болезнено за косата и девойката се закова на място. Искам да разбера как така успяхте да се промъкнете и да изведете конете от тук, без стражат да ви види. Всеки, който се намираше достатъчно близо да чуе това, се спря и напрегнато зачака отговора на девойката. До този момент войниците от лагера сякаш изобщо не забелязваха момичетата, но сега всички погледи бяха вперени в Дженифър. Отговори ми! Изобщо не трябваше да се промъквам тайно отвърна тя с цялата гордост и презрение, които можеше да си позволи. Вашият пазач беше заспал. Ройс изглеждаше засегнат и изпълнен с недоверие. Той кимна на Арик. Светлокосият гигант тръгна с неизменната брадва в ръката си между мъжете, търсейки провинилия се страж. Джени се запита какво ли ще се случи с горкия човечец. Без съмнение щяха да го накажат, но вероятно наказанието нямаше да бъде строго. Не можа да разбере, защото Рой се я сграбчи за ръката и я повлече след себе си. Докато минаваха покрай войниците, девойката усещаше враждебността и яростта, излъчващи се от всеки рицар, който спираше погледа си върху тях. Напълно обяснимо. С бягството си тя беше направила всички на глупаци. Затова те я мразеха и омразата им бе толкова силна, че тя почти я усещаше с кожата си. Дори графът сякаш и беше по-едосан от преди помисли си момичето, докато ускоряваше крачка, за да не изтръгне ръката й от рамото. Изведнъж тя с ужас си даде сметка, че Ройс Уест Морланд я водеше не към тяхната палатка, а към своята. «Няма да вляза вътре», – заяви девойката. Изругавайки тихичко, графът изведнъж я сграбчи здраво, преметна я през рамо и я хвърли върху купчи на кожи, струпани до една от стените на шатрата. Навън се чуха одобрителни викове и смях – а Дженифър се почувства ужасно засрамена и унизена. Тя се изправи на крака и изкрещя на Ройс. «Само да опетниш честа ми, ще те убия!» «Да опетня честа ти!» Отвърна презрително той. «Точно сега последното нещо, което събуждаш у мен, е плътско желание. Оставаш в тази палатка, защото, първо, е много добре охранявана и няма нужда да губя времето на хората си да те пазят и, второ, тя се намира в центъра на лагера и ако случайно се опиташ отново да избягаш, войниците ми ще те спипат на часа. Разбрали? Тя само го изгледа надменно. Ръцете му се свиха в юмруци и той процеди. Ако направиш още нещо, което да причини неприятности на мен или на хората ми, лично ще се погрижа да превърна живота ти в истинският. Разбрали? Съдейки по жестокия израз на суровото му лице, Дженифър напълно му вярваше. Отговори ми. Момичето преглътна и кимна. И... Започна той, но изведнъж млъкна, като че ли внезапно реши да не й казва нищо повече. Обърна се към масата и взе оттам една гарафа с вино. Тък му щеше да отпие, когато Гаоин. Неговият оръженосец. Влезе в палатката. Носеше завивките, които бе взел от палатката на момичетата. Той възнамеряваше да ги раздаде на хората, когато видя, че всъщност са нарязани, а не закърпени. Ройс го погледна и изразът на лицето на оръженосеца му го очуди. Какво става с теб? Попита го той. Гауин се взря смутено в господаря си, сякаш се чудеше как да му обясни. Завивките, сир! Каза той, поглеждайки обвинително Джени. Тя ги е нарязала, вместо да ги зашие. На мъжете и без това им е с тези отдела, но сега съвсем ще. Сърцето й заби по-силно, и тя бе обзета от истински ужас, докато графът бавно оставяше гарафата с вино на масата и се обръщаше към нея. Ела тук, изрече той, а гласът му звучеше като кошмарен шепот. Поклащайки глава, Дженифър отстъпи назад. Не влушавай положението си, предупреди я той. Казах да дойдеш тук. Момичето по-скоро би скочило от някоя скала. Покривалото на входа беше вдигнато, но нямаше никакъв начин да избяга войниците се тълпяха отвън, любопитни да разберат какви ще се случи. Гауин, донеси ми игла и конец, каза Ройс на ураженосеца си, без да откъсва очи от девойката. Веднага, милорд, каза момчето и побърза да изпълни за ръката на господаря си. Графът вдигна парцалите, които бяха останали от одеялата и ги тикна под носа на Дженифър. Ще зашиеш отново всичко, което си повредила. Каза той с необичайно тих глас. Напрежението изведнъж я напусна и тя се вгледа в похитителя си с месица от изумление и облегчение. След като го бе накарала да изгуби цяло денонощие да я преследва, след като бе виновна за смърта на красивия му кон и бе съсипала дрехите му, единственото наказание, което й бе наложено, беше да зашия завивките, които бе повредила. Така ли щеше да превърне живота й в истински ад? Няма да спиш с одеяло, докато не поправиш всичко, което си развалила. Разбрали, добави той. Докато хората ми мръзнат, ти също ще стоиш на студено. Да, да, добре. Отвърна тя с треперещ глас. Докато се пресягаше за одеялата, си помисли, че слуховете за неговата безпощадност са силно преувеличени. В следващия момент обаче се случи нещо, което я накара да си промени мнението. Той така я е стисна за китката, че тя изпищя от болка. Ти, малка разглезена кучка, просъска и той. Някой е трябвало да пречупи гордостта ти още когато си била дете. Обаче, след като родителите ти не са направили това, аз ще го направя. Преди да успее да реагира, Рой седна и я дръпна надолу. Тя падна в скута му, я той приклещи краката из бедрата си. Не! Изкрещя тя, срамувайки се от нежеланата публика, която се бе събрала отвън, и вероятно изгаряше от любопитство да разбере какво става в палатката. Няма да посмееш. Без да й обръща никакво внимание, графът вдигна тежката си ръка и я удари силно по задника. Това, каза той, е за моя кон. Дженифър прехапа устни, за да не заплаче от болка и унижение, а ударите се стоварваха един след друг. Това е за съсипаните дрехи, това за глупавото ти бягство, това за горделивия ти нрав. Ройс продължи да я бие, докато го заболя ръката. През цялото време тя не издаде нито звук и ако тялото й не се сгърчваше всеки път, когато я удреше, би се обзаложил, че не усеща нищо. Черният вълк вдигна за пореден път ръка, но се поколеба. Дженифър се стегна в очакване на удара, цялото й тяло се скова, но не каза нищо. Едновременно отвратен и лишен от удоволствието, което щеше да изпита от това да я види, как плаче и моли за милост, той изведнъж я блъсна на земята и се изправи на крака, загледан в треперещото й тяло. Дори и в този момент гордостта й е не бе сломена. Тя бавно се изправи, сякаш чувстваше, че е под достоинството й да лежи в краката му и застана пред него. Изглеждаше толкова дребна, трепереща и уязвима, че съвестта на графа внезапно проговори. Дженифър, започна той. Тя вдигна глава и Рой замръзна от изненада и възхищение. С разрешената си коса и изпълнени с омраза очи девойката стоеше пред него като някаква побесняла циганка. Тя бавно вдигна ръка и той забеляза в малката и длан своя кинжал, който очевидно бе успяла да измъкне от бутуша му, докато я бе налагал. И точно в този момент, докато тя държеше кинжала високо вдигнат, готова всеки момент да нанесе смъртоносен удар, Ройс Уест Морланд си помисли, че тя е най прелесното създание, което някога е виждал. Див, красив и яростен ангел на възмездието. Гърдите й трескаво се издигаха и спадаха, докато тя се мъчеше да овладее дишането си. Беше се осмелила да се изправи срещу противник, който многократно я превъзхождаше по сила. Да, Ройс я беше наранил и я беше набил, но въпреки това не бе успял да прекърши несломимия и дух. Той бавно протегна ръка. Дай ми този кинжал, Дженифър. Тя го вдигна още по-високо и мъжът си даде сметка, че се цели право в сърцето му. Повече няма да ти причиня болка, продължи той, докато гледаше как Гауин се приближава зад нея, а на лицето му бе изписано суровото изражение на човек, твърдо решен да брани на всяка цена живота на господаря си. Нито пък, добави, моят ръженосец ще ти стори нещо, въпреки че сега е точно за теб с намерението да ти пререже гърлото, ако се опиташ да ми направиш нещо. В яростта си момичето бе забравило, че Гауин също се намираше в палатката по време на наказанието й. И той бе присъствал на унижението й. Помисли си тя и тази мисъл избухна подобно на вулкан. Дай ми кинжала. Спокойно повтори графът, протегнал ръка, надявайки се, че този път девойката ще го послуша. Тя кимна, сякаш се подчиняваше, но в следващия миг блестящото острие проряза въздуха със скоростта на светлината, насочено право към сърцето му. Единствено бързите му рефлекси му позволиха да парира удара с ръка, след което Ройс сграбчи китката й и я изви така, че ножът се изплъзна от пръстите й и мъжът я хвана здраво в обятията си. Въпреки това обаче, Дженифър бе успяла да го рани близо до ухото и по лицето му потече кръв. Ах ти, жадна за кръв мръснице! извика той, моментално забравил за възхищението, което бе изпитал от смелостта и преди малко. Ако беше мъж, щях да те убия за това. Гоин се взираше изумено в раната на господаря си. А в очите му се четеше бясна омраза. Ще извикам стражата, каза той на Ройс. Не бъди глупак, скара му се графът. Представи си какво ще стане, ако първо лагерът, а после и цялата страна научи, че съм бил ранен от монахиня. Смяташ ли, че ще остане нещо от страха, който вдъхвам от легендите, които се разказват за черния вълк и които карат враговете ми да треперят, още преди да са вдигнали оръжие срещу мен? Моля за извинение, милорд, изрече покорно Гауин. Но как ще и попречите да разкаже това, що ме пуснете на свобода? Да ме пуснете на свобода! Очудено попита Дженифър, не вярваше на ушите си. Вие възнамерявате да ни пуснете на свобода. Евентуално, в случай, че не те убия преди това, отвърна вълкът, блъскайки я с такава сила, че тя полетя през помещението и се строполи върху купчината кожи въгъла на палатката. Той вдигна гарафата с вино, без да я изпуска от поглед, отпи голяма глътка, след което забеляза голямата игла, която лежеше на масата. Веднага намери по-малка игла. Нареди той на ураженосеца си. Джени остана там, където си беше, изумена от думите и действията му. Не можеше да повярва, че се е разминала със смърта, след като се е опитала да го убие. Думите му отекваха в съзнанието й. Смяташ ли, че ще остане нещо от страха, който вдъхвам, от легендите, които се разказват за черния вълк и които карат враговете ми да треперят, още преди да са вдигнали оръжия срещу мен? Тя бе стигнала до заключението, че той не е толкова зъл, колкото го описват в легендите. Дори имаше намерение да ги пусне с Брена да си вървят. Когато Гауин се върна с по-малката игла, вече беше готова да се отнася снисходително към мъжа, когато се беше опитала да убие преди малко. Не можеше и нямаше да му прости, задето я бе наранил физически, но мислеше, че вече са квит. Тя също бе засегнала тялото и гордостта му, както той бе постъпил с нея. Докато го гледаше как пие от гарафата с вино, Момичето реши, че най-мъдрото поведение в случая би било да се постарае да не го предизвиква излишно и да не го подтикне по никакъв начин да промени решението си да ги върне в абатството. Боя се, че ще се наложи да обръсна брадата ви, сир, каза Гауин. В противен случай няма да мога да видя раната, която трябва да зашия. Обръсни я тогава, измърмори Ройс. И без това не си особено сръчен с тази игла, дори и когато виждаш какво правиш. Целият съм в белези, които го доказват. Жалко, че пострада лицето ви. Добави оръженосецът, приготвяйки остър нож и купа с топла вода за бръсненето. Мъжът закриваше с тялото си лицето на Ройс и Дженифър се навеждаше ту наляво, ту надясно, обзета от силно любопитство, какво ли ще се окаже лицето скрито под гъстата черна брада. Каква ли ще е брадичката му, малка и неизразителна или волева? Сигурно ще е малка, Иначе не би си пуснал тази брада, предположи тя. Ройс, който не беше забравил за присъствието й, забеляза как тя се върти неспокойно на мястото си и каза на ураженосеца си: Гауин, отмести се малко, за да може нашата пленничка да види лицето ми преди да се катурне на пода, като бъчва с вино. Джени, която се беше наклонила надясно, не можа да възстанови равновесието си достатъчно бързо за да се престори, че гледката изобщо не я интересува. Страните й поруменяха и тя бързо отклони поглед, но не е и преди да успее да забележи, че вълкът е значително по-млад, отколкото бе очаквала. Нещо повече. Брадичката му изобщо не беше неизразителна. Графът имаше силна, волева и четвъртита брадичка, с малка тръпчинка в средата. Повече не успя да види. Хайде, хайде, не бъди срамежлива. Подкания саркастично Ройс. Силното вино, което беше изпил, го бе направило по-великодушен. Промяната, която бе станала с Дженифър, от дързък нападател до любопитно момиче, го забавляваше. Ела, огледай по-добре лицето, в което преди малко се опита да издълбаеш инициалите си. Продължаваше той. Ще трябва да зашия раната ви, милорд, обади се Гаоин. Дълбока е и ще остане много грозен белек, ако не се заема с нея. Постарай се да не ме направиш прекалено отвратителен за Лейди Дженифър, язвително рече Ройс. Аз съм вашият оръженосец, милорд, а не шивачка, отговори Гауин, приближавайки иглата до дълбокия прорез, започващ близо до слепоочието му и следващ очертанията на челюста. Думата «шивачка» изведнъж напомни на вълка за прецизните, почти невидими шевове, които девойката бе направила на вълнените панталони. Той даде знак на Гуин да се отдръпне в страни, насочвайки погледа си към пленничката. Ела тук, рече. Джени не искаше повече да го провокира, опасявайки се, че графът би могъл да промени решението си и да не ги освободи. Ето защо се изправи и се подчини. Ела по-близо, каза и със спокоен, но властен тон той. Мисля, че най-справедливо би било да поправиш всичко, което си повредила. Заши лицето ми. На светлината от двете свещи девойката видя раната на лицето му и гледката на разкъсаната плът, прибавена към мисълта да я продупчва с игла, за малко нея накараха да припадне. Тя мъчително преглътна и прошепна през тиснатите си устни. «На-на, не мога! Можеш и ще го направиш!» заяви вълкът само до преди секунда би се зачудил дали не извършва някаква голяма глупост, оставяйки я да се разхожда около него си глав ръцете. Но сега, след като видя ужаса в очите и от онова, което сама бе извършила, се почувства уверен в безопасността си. Всъщност, помисли си той, това, да я накара да гледа и докосва последиците от дръското си деяние, си беше истинско възмездие. Гауин неохотно и подаде иглата. Джения е хвана с трепереща ръка и се наведе над лицето на Ройс. Но тъкмо, когато щеше да го докосне, той задържа до и студено я предупреди. Надявам се, че няма да си толкова глупава, та да се изкушиш от мисълта да направиш това изпитание още по-болезнено. Не, няма, отвърна Дженифър. Доволен, Ройс и подаде гарафата. Първо си пини малко. Това ще те успокои. Ако в този момент графът ти беше предложил отрова, нареждайки и да я изпие. Тя най-вероятно би се подчинила незабавно. До такава степен беше притеснена и объркана от онова, което трябваше да стори. Вдигна гарафата с вино и отпи три големи глътки, закашля се, след което изпи още малко. Навярно щеше да си пие не и още. Ако той не беше издърпал гарафата от ръката й, прекалено много от това ще те направи несръчна, каза сухо. А аз не искам да ми зашиеш ухото. Хайде, залавяй се за работа. Рицарят обърна на ранената си страна към нея, докато Гауин стоеше наблизо и следеше да не би момичето да се опита да стори нещо на господаря му. Никога сега Джени не беше продупчвала човешка плът си глата си. Когато прониза подутата буза на графа, тя едва можа да овладее внезапно обхваналия я пристъп на гадене. Наблюдавайки я с крайчеца на окото си, Рой се стараеше да не трепне от силната болка, която изпитваше, защото се опасяваше, че ако девойката забележи това, ще се строполи в несвяст. Много си чувствителна за човек, който се опитва да бъде убиец. Отбеляза той, опитвайки се да отклони както своето съзнание от пронизващата болка, така и нейното от неприятната й задача. Прехапала устни, Джени отново заби иглата. Лицето й бе пребледняло и графът се опита да я порасее малко. «Какво те накара да мислиш, че от теб ще излезе смирена монахиня?» «На-на нищо», промълви тя. «Тогава какво правеше в Белкърското абатство?» «Баща ми ме изпрати там, защото си е мислил, че от теб ще излезе монахиня». Учуди се Ройс, наблюдавайки я изпод вежди вероятно е виждал някаква по-различна страна на характера, ти, която още не си ми показала. Това за малко да я накара да се засмее, забеляза рицарят, докато гледаше как момичето прехапва устни, а страните му отново възвръщат цвета си. Всъщност, започна девойката с глас, който за голямо изумление на графа звучеше нежно и приятно в случаите, когато не беше ядосана. Май може да се каже, че татко ми изпрати там именно защото виждаше същата страна на характера ми, която виждаш и ги. Сериозно, попита Ройс, че за какъв дявол си се опитвала да го убиеш. Той беше толкова изненадан, че Джени не можа да скрие усмивката си. Освен това, не беше яла нищо от предния ден и силното вино я караше да се чувства отпусната и замаяна. Е, попита Ройс, изучавайки тръпчинките на бузите й. Никога не съм се опитвала да убия баща си. Заяви тя и направи още един бот. Какво си направила тогава, че да те изпрати в манастир? Доста неща, между които и това, че отказах да се омъжа за един човек. Наистина ли? Той си припомни какво бе чувал за най-голямата дъщеря на Лорд Мерик. Според слуховете тя била превзета стара мума. Графът се опита да си спомни от кого всъщност бе чул това. Изведнъж се сети от Едуард Болдер, графа на Лухлордън, който бе изпратен от крал Джеймс. На колко години си всъщност? Вълкът, изглежда, беше заинтригуван. На 17 призна тя доста неохотно, както се стори на Ройс. И две седмици. Толкова стара. Той бе изумен, повечето момичета се омъжваха между 14-та и 16-та си година. Да не си решила да оставаш стара мума, в сините й очи проблесна смущение. Момичето направи още един бот. После втори, опитвайки се да престане да го възприема като привлекателен мъж. Гладко избръснат – той притежаваше някаква груба мъжка красота. Скулите му бяха високи, челюстта му бе квадратна, а брадичката – стръпчинка по средата. Най-обезоръжаващо обаче беше последното й откритие – графът на Клеймор, чието име всяваше ужас в сърцата на враговете му, имаше най-гъстите мигли, които някога беше виждала. Развесели се, когато си представи колко заинтригувани щяха да бъдат всички в къщи, когато им съобщеше точно това, да не си решила да оставаш стара мама, повтори Ройс нетърпеливо. Предполагам, че да, защото баща ми ме заплаши, че ще ме изпрати в манастир, ако отхвърля единственото добро предложение за женитба, което изобщо някога съм щяла да получа. И кой ти направи това предложение? Едуард Болдър, графът на Лохлордън. Стой мирно! нареди му тя, когато той трепна от изненада. Как да си свършат добре работата, като не спираш да подскачаш и да се въртиш? Тази остра забележка от момиче, което малко или много беше негов затворник, едва не го накара да се засмее. Колко шева изобщо възнамеряваш да направиш? Попита раздразнено. Та това си е само една дръскотина по дяволите. Обидена, че принизяват делото и до нещо незначително, девойката се отдръпна и му отправи изпепеляващ поглед. Не е така. Раната си е достатъчно сериозна и голяма, така да знаеш. Той тък му реши да й отговори, когато погледът му се спря на бюста й, изпъващ ризата и точно пред очите му. Странно как до сега не беше забелязал колко щедро е надарена тя, колко е тънко кръстчето й и колко изкусителни са устните й. Тогава Рой се сети, че допреди няколко часа тя носеше безформено монашеско расо, а допреди няколко минути той беше толкова в бесен, че изобщо не го интересуваше как точно изглежда. Припомни си за кръгленото и дупе и усети как пламъкът на желанието се надига в него. Той се размърда неспокойно на стола си. Довърши работата си, нареди и сухо. Джени забеляза внезапната му грубост, но я е отдаден на променливия му характер. В един момент се държеше като нейн брат, а в следващия – като истинско чудовище. Желайки да възстанови любезното общуване между тях, от което и бе станало толкова приятно през последните минути, тя му каза, май се изненада, когато споменах графа на Лохлордън. Да, гласеше лаконичният отговор. Защо? Не му се искаше да й каже, че Едуард Болдър беше източникът на почти всички неверни слухове, които се разпространяваха за нея из Лондон. Давайки си сметка, че Болдър е един суетен и надут пояк, изобщо не беше изненада, че реагираше така, след като е бил отхвърлен като кандидат за ръката й, защото е твърде стар за теб. Най-накрая измисли отговор. Освен това е и грозен. Така е, колкото и да се опитваше, не можеше да си представи любящ баща, който да гори от желание да задуми дъщеря си за подобен дърт развратник. Е, Графът не можеше да повярва и че баща е способен да я изпрати в манастир. Навярно господарят на замъка Мерик е смятал да я изпрати в Белкъркското абатство за две-три седмици, за да се научи на покорство и самодисциплина. От колко време си в манастира? От две години. Май баща ти те смята за също толкова вироглава и натлива, непокорна и безразсъдна, както и аз. Ако ти бях дъщеря, как щеше да се чувстваш? Прокълнат, отвърна и той, без да обръща внимание на обидения и поглед. Само за два дни ти ми оказа такава съпротива, каквато не срещнах, и при последните два замъка, които превзех. Имах предвид. Започна Джени, а очите изкряха от гняв. Ако бях твоя дъщеря, а смъртният ти враг ме беше отвлякал, как би искал да се държа тогава? След кратък размисъл, по време на който графът прехвърли в паметта си всичко, което девойката се бе опитала да направи през последните часове, без да пренебрегва факта, че не бе проляла и една сълза. Дори и когато е на пердаши, той изрече. Прибери си ноктите, Дженифър, разбрах на къде биеш. Тя се усмихна доволно. Рой за пръв път я виждаше такава. Усмивката й се появи постепенно, изгрявайки най-напред в очите й, които се озариха от някакъв вътрешен блясък. След това се прехвърли към чувствените й устни, които леко се разтвориха, разкривайки снежно белите й зъби, и доведе до появата на прелестните и тръпчинки. Графът също изпита желание да й се усмихне, но срещна презрителния поглед на Гауин и си даде сметка, че се държи като галантен кавалер с заложничката си, дъщерята на най-големия му враг. Нещо повече, с жената, чиято разрушителна сила бе довела до това войниците му да зъзнат в необичайно студената нощ, без отдела, с които да се завият. Той кимна към купчината парцали. Лягай да спиш. Утре започваш да възстановяваш всички щети, които си нанесла на завивките. Суровостта му мигновено прогони усмивката от лицето й и тя отстъпи крачка назад. Хайде, докато не зашиеш отново нарязаните отдела, ще спиш без завивка. Тя се обърна и тръгна към парцалите, както и беше наредено. Изобщо не се движеше като монахиня, помисли си Ройс. Походката й по-скоро излъчваше предизвикателната грациозност на кортизанка. Джени се отпусна върху парцаливите кожи, а графът угаси свещите. Няколко секунди по-късно той се пресегна зад нея, издърпа една кожа и се зави. Изведнъж приятната топлина, породена от виното, започна да я напуска и тя се замисли за събитията от този дълъг ден. Сълзи бликнаха в очите й, когато си представи Тор умиращ, слъскава черна козина, изкряща в мрака. Ройс, който не искаше да заспи преди нея, чу неравномерното и дишане, последвано от издайническо подсмърчане. Навярно, девойката си мислеше, че той ще се смили над нея и ще й позволи да се завие, когато чуе риданията й. Графът се обърна към нея и хвана лицето из две ръце. Очите й блестяха от сълзи. «Защо плачеш?» – попита той. «Заради това, че ти е студено ли?» «Не!» – отвърна момичето подсмърчайки. «Защо тогава?» «Да не биде заради боя!» «Не!» Прошепна тя. Законя ти. От всички възможни отговори, този беше най-малко очакваният. Мисълта, че и някой друг споделя дълбоката му мъка по тор, по някакъв начин облегчаваше страданието му. Той беше най-красивото животно, което някога съм виждала. Добави девойката с пресипнал глас. Ако знаех какво ще се случи сутринта, щях да остана тук, докато измисля някакъв друг начин да избягам. Цяло чудо беше, че падна от гърба му. В противен случай и двамата щяхте да сте мъртви, изрече той дрезгаво. Дженифър се обърна на другата страна и зарови лице в кожите. Не съм падала, прошепна глухо. Той ме хвърли. През деня Тор преодоля много по-високи препятствия и аз си мислех, че ще се справи с лекота, с онова дърво, но когато скочи, изправи гърба си и аз се хлъзнах на земята. Той ме изтърси от себе си, преди да направи скока. Тор създаде двама сина, Дженифър, рече Ройс с характерната за него груба нежност, които са като него. Единият от тях е тук, в лагера, а другият в Климор. Тор не е безвъзвратно загубен за мен. Графът въздъхна дълбоко, а момичето промълви. Благодаря ти. Навън мразовитият вятър виеше свирепо, прегръщайки спящите войници в ледените си обятия. В палатката си Рой се завъртя под топлите кожи, когато изведнъж почувства допира на студена ръка до рамото си. Той отвори очи и видя Дженифър, която се бе свила на кълбо с колене, притиснати до гърдите си, опитвайки се да запази малкото топлинка, която стройната и снега излъчваше. Ройс нито бе до толкова замаян от съня, че да не знае какво върши, нито бе забравил как и беше забранил да спи с одеяло, докато не поправи злодеянието което бе сторила на войниците му. Дори и сега не го напускаше мисълта за верните му бойци, които мръзнеха навън без завивки. Въпреки това, графът нямаше абсолютно никакво оправдание за това, което направи в следващия момент. Взе една от дебелите кожи и я придърпа над треперещото момиче. Отпусна се отново назад и затвори очи, без да съжалява за стореното. В крайна сметка войниците му бяха свикнали с трудностите и стихиите – а Дженифър не беше, тя помръдна сгушвайки се под кожите и се допря до коляното му. Въпреки дебелите завивки в съзнанието на Ройс, веднага си представи всички прелести на женското тяло, които само чакаха да бъдат докоснати. Графът бързо прогони тези мисли. Той не искаше да я докосне, защото възнамеряваше в един момент да я освободи. В противен случай трябваше да се откаже от внимателно подготвените си планове за бъдещето. Дали баща и щеше да приеме условията му или не, беше без значение за него. След една-две седмици щеше да я върне на лорд Мерик, ако той се съгласеше с исканията му, или на Хенри, ако баща й откажеше. Тя вече бе собственост на краля и графът на Клеймор не искаше никакви осложнения, които биха могли да възникнат, ако преспеше с нея. Владетелят на Мерик крачеше нервно около огъня в камината, а чертите на лицето му се бяха изкривили от гняв, докато слушаше предложенията на двамата си сина и четиримата мъже, които смяташе за своите най-верни приятели и родственици. «Нищо не можем да направим», – уморено каза Гарик Кармайкъл, докато крал Джеймс не изпрати подкрепленията, за които го помоли, когато го извести, че вълкът е пленил момичетата. «Тогава ще можем да нападнем копелето и да го разгромим», – процеди Малкълм. Най-малкият му син. Сега е близо до нашите граници. Няма да се налага да правим дълги преходи, като този до Корнуол, който изтощи войниците ни. Не виждам какво значение има дали е близо или далеч, или пък с колко бойци разполагаме, включи се в разговора Уилям, най-големият. Ще бъде истинско безразсъдство да го нападаме, без да сме освободили Джени и Брена преди това. И как, мътните да го вземат да сторим това? Ехидно го погледна Малкам. Момичетата все едно са умрели, заяви равнодушно. Нищо друго не ни остава, освен да потърсим отмъщение. Подребен на ръст от баща си и брат си и доста по-уравновесен, Уилям отметна кестенявата коса от челото си и се приведе напред. Дори и крал Джеймс да ни изпрати достатъчно голяма войска, с помощта на която да разгромим вълка, той няма да освободи момичетата те ще бъдат убити, още щом сражението започне. Престани да успорваш всеки план, освен ако не си измислил по-добър, кресна му лордът. Мисля, че съм измислил. Отвърна спокойно Уилям и всички глави се обърнаха към него. Не можем да си върнем момичетата със сила, но можем да опитаме с хитрост. Вместо да изпращаме цяла армия, която да го предизвика, нека неколци на мъже дойдат с мен. Ще се преоблечем като търговци или монаси и ще тръгнем след войниците на вълка, докато не случим сгоден момент да се приближим достатъчно до девойките. Джени веднага ще разбере какво става и така ще бъде въпрос единствено на време да ги измъкнем оттам. Аз казвам да атакуваме, избухна Малкаум, а желанието му да премери сили с вълка замагляваше както здравия му разум, така и загрижеността за сестрите му. Младите мъже се обърнаха към баща си, Очаквайки решението му, Малкълм, започна лордът, типично в твой стил е да се хвърляш в битка, без да мислиш за последствията. Спокойно, ще имаш възможност да се сблъскаш с вълка, когато крал Джеймс ни изпрати подкрепленията. За сега обаче, той погледна към Уилям. Планът на брат ти е най-доброто, с което разполагаме.